Ако людите ми, които се наричат с моето име, се смират и започнат да се молят и се върнат от лошите си пътища, всичко това ще се изпълни. Бог ще ви. Народа ни смирява ли се? Не се смира. Връща ли се от лошите пътища? Не се връща. Не се връща от лошите пътища. Какво става сега? Вчера пускам канал 1. Професор Стефан Стефанов. Професор. Говори по канал 1. Драги слушатели, земята е куха. И вътре в земята има живот. Има цивилизация. На Луната има цивилизация. Там живеят хора. На Марс има цивилизация. От Марса дошли, вика, с кораби тук, каснали са на Луната и после дошли тук. И ние сме дошли, вика, ние сме марсианци. И това е канал 1. Българска национална... Професор! Професор! По какво е професор? Професор! И казва, нали Исус казва, стъй да светне светлината ви, да светне светлината ни, че като видят добрите ви дела да прославят Бога. А това, което той го говори, светлина ли е? Четеме за разни списания, за духовна просвета. А това от телевизията какво е? Духовна заблуда. Духовна заблуда. И ние искаме благословение. Обаче, защо в неделя не извикаха някой пастир или свещеник или там да проповядва на народа? Народе български, покай се, ето стават наводения градушки, покай се да дойдат добри дни върху българския народ. Заблуди. Лъжи и заблуди. Защо? За да може народа да изпадне в заблуда, за да може този народ да бъде бит, за да може този народ да бъде оплашен, за да може този народ да се покорява на тия, които вилнеят. Но горко им и на тях, защото ще дойде видов ден. Ще дойде видов ден и те ще се чудат. Но ние да се върнем на това. Молете се за роднините, за близки, какви ще да се, нали, военни, полицаи. Молете се, ето виждаме, че и в полицейската академия имаме преподавател, наша сестра, имаме катаджи и вярващи, имаме, нали, във Варна имаме катаджи и вярващите, в Хисара повярва и Бог, нали, също Бог да ги благослови, в армията вярващи, да има навсекъде Господ, това е пътя, народа да се покая, няма друг път. И сега Камарчене, там сега паднала градушка в Долно Камарче, еми паднала е, но на събора на Долно Камарци, където те трябва да излезат на събора и те знаят това предание, че там полето от Араба Конак духа един студен вятър и всяка година градушки. И това е било преди 100 години. И Господ дава на клисара на църквата един сън да се направи един параклис там и на 50-ница да се услужва молебен за защита на селото и на полето. И цялото село се е събрало тогава, направили са параклиса, започнали са и аз си спомням като дете, цялото село излизаше. А сега като отидахме, там сме само ние на литургията и две жени от Долно Камарци. А всичките са долу на масите, на ядене, на пиене и еми, нема да ги пази Господ. Нема да ги пази. А Господ иска да се покае този народ. Толкова ли е страшно един път в годината да отиде на църква и да се моли заедно свещеница, Господи, опази селото ми, опази нивите ни, опази добитъка ни и той ще ги опази. Цонки, така ли е? Да не лъжа. Ти беше ли горе на събор? Не. Ти не беше в... Не си била в Камарци. Аз бях в Осидрена. Две жени. Тая Надка и другата дето е клисарка. Две жени там в църква. И ние бехме, ето тук бехме отишли 5-6 души по време на... После отиват, нали, след обед да запалат една свещичка. Обаче палат свещичката за здраве.
без да знае, без да се моли туросвещичката, защо паща? За здраве. Искаме здраве. Ама защо не дойдохте на службата? Да се помолиме заедно. И това не е само в Камарци, това е по цяла България. И искаме Боже благослови България. Ами той ще е благослови, ама ние трябва да отидем при него да ни благослови. А нема да ни благослови на масата, ако играем карти или пиеме. И така. За Латин не се притеснявате, съжалявам за сина му. Съжалявам за сина му, момче мисля, че беше на 17-18 години. Тежко е, разбирам, но в него има много трески заделяне, виждате го как се държи. Место да благодари, гърми, трещи и си отива. Нема да го съдиме, Господ да го срещне. И кълне. Е, това е грешката на много роми и клетвите идват върху главите. Защото не знаят какво кълнат. Кълнат хора, които Бог ги благославя. И тъй като кълнат, тия хора клетвите върху главите и се чудат после какво става с нас. И това става. Днеска се навършват 179 години от рождението на Левски. О, 19-ти да не съм? 18-ти. А, 19-ти беше. Това е февруари. Февруари е обесно. Ами, какво да кажем за Левски? Народе, народе, народе. Нали знаете, с много удивителни. И той е видял същото. Нали? Хайтов пише в една книга, Николай Хайтов, неки спомени на Матей Миткалото, че заедно с Стоян Заимов и Матей Миткалото са минавали Шипченския проход и горе под върх Свети Никола, Левски е коленичил, изпаднал в умиление, било е времето, когато за Лъжката долина е цъфнала, розите са цъфнали. Не знам дали сте виждали по време, целите такова с рози са цъфнали. И е дигнал ръце нагоре към небето и извикал: Господи, помогни ми да разчупа веригите и да освобода роба и докарай тоя народ до покаяние. Пак тогава, ако искаш, вземи ми душата. И тая негова молитва се е изпълнила. Какво става? Започва съжаление в България, започва просвета в България, започват хората да разнасят Евангелието, Библията, идват дори от Америка малко преди, нали, освобождението. И протестанти, и православни, и хората се съживяват. И той, като пренесен в жертва, Бог изпълни желанието му. И сега, нали, бехме в един дом, бехме там в събрани в Студентския град и става там двама братя, Цецо Гайдарски и Дакашев. Не имаш право да проповядваш, като латин също. Не имаш право да на брататка. Защо? Но защото си писал, че Левски е спасен. И аз викам: добре, писал съм, не отричам. Айде сега, мили братя, бия двамата и аз ще повторим молитвата на Левски. Повтаряйте след мене. Господи, събуди той заспал български народ, па тогава ни вземи душите. И те оп седнаха. Защо седате? Еми, това е много страшно. И защо е страшно? Какво му е страшно? Какво му е страшно? А за Левски страшно ли е било? А за Левски му, не е ли му било страшно на Левски? Не, за него не е било. И тогава, нали, аз сънувах сън, че съм пред Света София, където има такъв огън, нали, вечния огън, там един лъв има, и Света София. И по край стената върви
Левски с една е такава погача. Носи така погачата по край и я служи на огън. И аз чух глас от небето. Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа си, като умря за народа. От небето се чу глас. След него върви Христо Ботев. Брадата същия носи една погача като не. И той обичаше българския народ. И доказа, че обича българския народ, като положи живота си за народа. А няма по-голяма любов от тая некой да положи живота си за своя народ. Това е пред Бога. Няма по-голяма любов. И сега тия професори, ами не може да са спасени Христо Ботев, защото той бил комунист. Па Левски не знам какво направил, убил едно момче, убил, защото той му казал, момче, махай се, пусни ми, защото ще те убия. А той ще съсипе цялата революционна дейността. Обаче той крещял и викал, хванах Левски, хванах Левски. И се е наложил. А Моисей уби ли Египтен? Уби. Е, Моисей не е ли горе бил? Нашите мерки са съвсем други. Затова ние си спомняме с благодарност за апостола, че е положил живота си за този народ. И затова, нали, аз мисля, че са го детронирали църквата. Не. Той се е обявен за светец. Канонизиран. Кажи този, нещо по тия въпроса. Този синод, да? За който говорим, не само ще донесе. Го канонизираха преди години, не знам кога беше. И естествено... Има, не е на разположение, но има една чудна икона с неговия образ, като дявол, разбира се. Защото той си е разполаган и си е свещеник, духовник си. До последния момент си е бил духовник, изповяда се, преди да бъде обесен. А, ето е тук едната от тях, брат Петре. Ерумонах. Да. Дяком. Ето тук. Ага, ерумонах. Ами, да. Така че служба е проведена по начина, по който се изисква, проведена е служба за неговото канонизиране. Така че пред Господ ти си чул пред Господ как стои, че той е... тук пред хората е направено, така че... Когато правихме ремонта на манастирчето, отново сънувах сън, че Левски стои там, на манастира. Обаче, може би, грамаден около 2 метра и половина, а човеците там около него са е толкова. Да. И търчат насам натам. И той ми казва, там във ъгъла не са го направили както трябва. Там, не са, и аз отивам, там и верно, там не е направено както трябва. Нали, нема ямарето, нали, нейния Димитър. Направи всичко, обаче ъгъла го остави там. Не е направил. И това съм видял, целият в бели дрехи стои, а човечетата е толкова големи, в черни дрехи търчат там из манастир. Е, как да не го вярвам, че пред Бога стои? Той си е служител, Божи служител. Той си е Божи служител. Затова трябва да си почитаме светиите си. И Левски, и Ботев. Дали са живота си, е срамота, ако ние ги отричаме. Защото много евангелски пастири и християни, не ми говори Левски е убиец, Ботев е комунист и така нататък. Може комунист да е некой, като се покая, Господ го приема, какво като е бил комунист. Приема е тази идеология, мислила е, че ще е за добро на хората, нали, че има братство, равенство, своя после видял, че е измама и лъжа, повярвала е, Господ го е приел. Аз вярвам, че такива хора ще има, които ще спасат. Добре, ние стигнахме до коя глава беше? Трета.
И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христа, търсете това, що е горе, дето Христос седи отдясно на Бога. За небесното мислене, а не за земното. Защото вие умрахте и вашия живот е скрит в Христа, в Бога. А кога се яви Христос нашия живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. И тъй умъртвете земните си членове, сиреч пороците. Блудство, нечистота, страст, лоша поход, користолюбие, което е идолослужение. Заради тия пороци Божия гняв иде върху синовете на непослушанието, след които и вие някога се движихте, като живеехте в тия пороци. А сега и вие отхвърлете от себе си всичко гняв, яро, злоба, злоречие, сквернословие от устата си. Не се лъжете едни други, след като съблякнахте век тия завет заедно с делата му. И се облякохте в новия, който се обновява в познанието по образа на своя Създател. Дето няма ни един, ни елин, ни юдей, ни образване, ни необразване, ни варварин, ни скит, ни роб, ни свободни, а всичко е във всичко и във всичко е Христос. И тъй, като избраници Божии, свети и възлюбени, облечете се в милосърдие, благост, миренумъдрие, кротост, дълго търпение. Като се търпите един други и си прощавате взаимно, ако някой има против някого оплакване, както Христос ви прости, така и вие. И над всичко това облечете се в любовта, която е свързка на съвършенството. И мир Божий да цари в сърцата ви, към Него сте и призвани в едно тяло, за това благодарни бъдете. Словото Христово да се вселява у вас изобилно с всяка премъдрост. Учете се и се вразумявайте един други с псалми, славословие и духовни песни, като с благодарност възпявате Господа в сърцата си. И всичко, що вършите словом или делом, всичко вършете в името на Господа Исуса Христа, като благодарите чрез Него на Бога и Отца. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава в името на Господа. Вие, мъжете, обичайте жените си и не ги огорчавайте, деца. Бъдете всичко послушни на родителите си, защото това е благоугодно Бог. Бащи, не дразнете чедата си, за да не падат духом. Вие, робите, бъдете послушни във всичко на вашите поплат господари. Слугувате им не само за очи, като човекоугодници, а просто сърдечно, като се боите от Бога. И всичко, що вършите, вършете от душа, като за Господа, а не за човек. Знайте, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа Христа служите. А който върши неправда, ще получи според неправдата си. Лицеприятие няма. Амин. При Бога няма лицеприятие. Така. И тъй, ако сме се променили в миналата глава, нали, каза, че след новорождението пише, или след кръщението вече, ние ставаме нови твари, умираме за този свят и възкръсваме за новия живот, новия свят. И това възкресение трябва да донесе промяна в нас. Ако ние сме си същите, ако ние продължаваме да се биеме, да се караме, да лъжем, да крадем, и тук изобличава той натам, не сме новородени. А трябва не само да вършим, но и да мислим за това, което е горе. Да мислим за горните неща. И да оставим тия земни неща, защото виждаме земните неща, къде този свят, къде върви. На къде върви този свят? Върви към разрушение, разпада.
върви към греха и не се счита дори, че това е грех. Пороците не се считат за нищо. Блудство, нечистота, страст, лоша поход, користолюбие, което е идолослужение. Заради тия пороци, Божия гняв идва върху чадата на непокори. Ако тия неща ги има в нас, ние си водиме на църква, палиме си свещички, молиме се, пееме, славиме Бога и всичко това го има в живота ни, Божия гняв е върху нас и ще питаме като латин. Защо? Защо не ни върви? Защо пропадаме? Защо? Защото тия неща си върват. Тия неща си върват. Не го осъждам за това, което е правил, но съм свидетел как почва да гърми, да хули, да кълне. Има не може, не може. Тук се говори ни думи да ни изличат от устата ни. И в тази глава апостол Павел също говори за какви трябва да бъдат мъжете, жените, децата, за да има благословение в този дом. Заради пороците Божия гняв иде върху синовете на непослушаните. Заради пороците. Алкохол, цигари, наркотици и други пороци, блудства, разврат, орги, Божия гняв идва върху такива хора. Как ще дойде, това е негова работа. Ние не може да му държиме сметка как ще дойдат наказания, но идват. И затова отхвърлете от себе си гняв. Гняв, не се разгневявайте поради нечестивите, това води към злотворство. Ярост, злоба, злоречие, скверно словие от устата си. Има такива хора, които се събират нали, разни компании и започват вицове срещу тоя, вицове за свещеници, за попове, за не знам какви, вицове за не знам и накрая вицове против Бога. И Божия гняв се изсипа върху тех и те после, абе какво направихме толкова на Господ? Ми направихте му. Направихме, защото то така се започва. Хи-хи-хи, ха-ха-ха. Вие знаете, че има едно такова учение, свещен смях. Аз съм предупреден и вярвам, че от Бога. Когато се събирахме на домашни групи, се намираха хора, които разказват вицове и започва смехорията. И тогава чух властен глас, който казва: прекъсвай смехориите, не са ми угодни. Прекъсвай смехориите, не са ми угодни. Намираме се в присъствието на Господ Исус Христос и говорим вицове. И се смеем и се крекаме. И какво е това? Страхопочитание ли? Даваме ли си сметка пред кого стоим? Сега аз съм имал видение, имал съм, нали, за някои това не е верно, те казват, не е верно, ти си имал видение. Бил съм пред престола на Бога. Знаете ли как се чувствам? Като едно е толкова дете, трепера там. Само не смея да кажа, нещо да кажа, да не сгреша. А ние се държим, ето сега имах наскоро пак един сън изобличителен. Нали, отивам си там, където живеехме, подуване и видях там баща ми, разно това баща ми не е дошъл, но това е Бог. По-висок, по-едър, красив. И той ме казва, питаме с какво се занимавам, викаме ми картофи носа да нахрана хората. И той казва ми, много рано идваш, много рано идваш, т.е. аз съм закъснял. И от къщата излезаха много народ, жени, мъже, много народ. А аз си говоря с него на ти, сега, нали? Баща ми е, така го чувствам. Нали? И той народ всичко падна и се поклони до земята. И той иска да ми покаже и на мене, много си на ти с мен. Ето вижте хора какво правят. До земята. До земята, поклон. Верно, трябва да се чувстваме като синове и дъщери, така е. Но ако тия неща ги има около нас, злоба, ярост, ами Божия гняв ще дойде върху нас. Не се лъжете. След като съвляхохте вехния човек заедно с делата. И като се облякохте в новия,
който се обновява в познанието по образа на своя Създател и по образа на Тоя, чрез когото сме създадени. Ние трябва да приличаме на Господ Исус Христос. Ама не можем, защото сме грешни. Ама трябва да приличаме. Нали, всеки от вас прилича или на баща си, или на майка си. Малко прилича. И повече прилича. Даже и в характера си прилича. И ние трябва да приличаме на нашия Господ. В някои неща трябва да приличаме. Хубят ни, ние не обръщаме на хубата. Не се разправя. И при Него няма ни юдей, ни елин, ни образване, ни необразване, ни варварин, ни скит, ни роб, ни свободник, а всичко и във всичко е Христос. Този там идеолога на национал-социалистите обвинява апостол Павел, като цитира тия думи и казва, ето апостол Павел е виновен за възникването на интернационалния комунизъм. От тука комунистите са вземали, нали, този стих цитира Розенберг и казва, ето, той е виновен, той създаде комунизма. Апостол Павел, изопачи писанията. Кой ги изопачил? Какво изопачил? Ни роб, ни ром, ни турчин, ни китаец, ни арменец, за нас няма значение. Брат в Христа Исус. Тук малко се отклона да ви кажа, че аз съм го казвал това, но от ученическите години бех настроен от многото съветски филми, бех настроен против германците. И особено, вие знаете във филмите, те са зверове, те са, нали, ние сме най-добрите, те са зверове. Обаче Господ ме прати да отида в Германия два пъти и когато отида в Германия и видях какви са хората, видях, че те са точно такива като нас. И тая измама, дето са ми насадила омрата върху германците, падна. Падна от това, като отидеш и ги видях. След това намразих арабите. Арабите ги намразих във войната, в шестдневната война, защото нашата преса тук пишеше лъжи, нали, вестниците. Египетските военно-въздушни сили свалиха 100 самолета на евреите. Загинаха не знам колко евреи, а пък египтяните вече побеждават. И на шестия ден се оказа, че нищо не побеждават. Веха сключваха мирния договор там, един араби и такива и евреи. И баща ми гледахме с него и той вика, тия там отдело са евреите, а тия са араби. Викам, какво познай, тия са мургави, а не мургави. Еми, али кажи ми тия, какво? Тия са евреите, тия са араби. Защо? Защото тия са радостни, а тия са висили носове, че са победени. Победени. И тогава Моше Даян, преди войната, предлага на Ануар Садат, пише му писмо и му казва, нека да не паднат мъртъвци от наша и от ваша страна, да се разбереме на масата, защото ние знаеме, че ще излезнем победители. Но защо да паднат мъртъвци? И той отговаря, от три страна сме араби, от четвъртата е морето, почваме пълно, тотално унищожение на еврейската държава. Почнаха я и паднаха много мъртъвци от арабите и много малко от евреите. Много малко от евреите загина. Ако не си спомням, около 390 самолети са унищожени и свалени арабски и само 19 еврейски. Само 19 еврейски. И лейците тия са пленени, като една от лейците, един от лейците е била жена. И то временно, еврей. Защо да падат? И така, аз намразих арабите. Намразих ги и Бог ме прати в Кайро при арабите. За работа с араби, отивам по заводите при арабите, седнеме те работници, говориме си.
Тогава учех малко английски и трябва да ми кажа, че с хора, които не знаят английски, по-добре се разбираме, отколкото са англичани. Верно ли? Да. Защото и те не знаят, и аз не знам. И аз като кажа две думи, той я допълни третата и той говори, аз допълна, сета се за думата и се разбирам. И ги питам, защо мразите евреите? Ма кой ги мрази? Ма кой ги мрази? Ма кой ме интересуват евреите? Добре, защо се биете с тях? Ама вика, кой те пита, бе, човек? Мобилизират те, качват те на камионите, хайде на фронта. Кой те пита? Ако стане война, българ, ще питат ли тебе? Ще ходиш ли, искаш ли или не искаш? Не ги мразиме, това не е верно. И почвам аз да говоря с тех, проповядна там, нали, да им проповядвам. Вие знаете ли, че тук в Египет е дошъл, викам, един младеж, който братята му са го продали. И той е дошъл тук в Египет и станало така, и той с фараона, и разказвам историята, и така. А знаме бе, това е Юсуф. Това е Юсуф. Йосиф. А ние си мислим, ние са безбожници, Юсуф. После почвам за Моисей да... ама знае бе, това е Муса. Това е Муса. Така ли? И от дума на дума, ама вика, ти вярваш ли Бога? Вика, вярвам, аз съм християнин. А, Месия. От там в Египет християните ги наричат Месии. С почет и уважение към християните. А тук ни настроят, че те мразят християните. Сега сестра ми чете някаква книга. Не, те арабите ще унищожат християни. Абе, чакай бе, няма нищо да унищожат. Бог. Бог ръководи и командва. Обаче, после, нали, с тия, които работеха там в посолството и търговското, казват, ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ама твоите началници са антихристи. Можеш ли да се скриеш? Не можеш. И аз разбрах, че тия хора, арабите, са хора като мен и като вас. Работници, там един, нали, и то добри работници, нали, ние открихме там на 7 мотокара, стартерите, роторите имаха, беха там прекъснати и те трябваше да ги пренавиват и пред мен ги пренавиваха, пред мен ги изглобиха, запалихме и тръгнаха. И тия хора беха като моите колеги работници в завода и те са такива човеци. Пана омразата към арабите. И сега по телевизия, по разни такова, арабите сега те ще унищожат света, те ще запалят света. Няма да го запалят. Тия ислямисти, те са отделна работа някаква. И те не са вред. Защото ги учат, че колкото повече хора убие, толкова повече Бог ще го възнагради. Напълнат ги с наркотици, друсат се и той не знае вече натам какво прави. Не знае къде отива. Това е положението. Но обикновеният човек не е виновен. Ето, елин, грък, арабин, китаец, руснак, американец. Има един брат, такъв тираджия, ми се обажда от време на време. Като се обади, пътува и кара от Швейцария за Англия шоколади, от Англия кара нещо друго там за Испания, от Испания за... И той е тръгнал нико обикали. И почва да ми говори против евреите. Викам, не ме настрой. После почва против американците. Викам, не ме настройвай. Не ти вярвам. Ама ти не знаеш, ми са лоши американци. Ама само американци... Всички американци ли са лоши? До един. Всички американци са лоши. И всички българи сме добри. Ама не, а... Викам, слушай, внимавай какво говори, защото за това не ти върват работа. Той като също като... Абе, не ми върват работите, зато глобяват ме тук тия, не знам кого го правят, не ми върви, не ти върви, защото хулиш потомците на Аврам. Не може да ги хулиме. Защо? Защото Господ казва, който те похули, който те прокълне, става проклет. Не може, а ние не знаме кой какъв е.
От друга страна не може пък да кажем, че всички евреи са, нали, добри, защото знаем. Обичате ли юдейска родски? Не го обичате, нали? Има и други, които знаем, там Каяфа и други, които поискаха, разпни го! И въпреки това апостол Петър казва, братя, направили сте го в незнание. И така ние трябва да се огледаме, да имаме ли ги тия работи, за които апостол Павел говори в живота ни, когато ние творим, че сме по негов образ вече. Гняв, ярост, злоба, сквернословие. Нали, Димчо каза да го казвам това пример. Един ден се колених да се моля, той моли се за нас, Евгений и Димчо. Нали, работят на едно и също место. И аз заставам да се моля и не мога да кажа нито Евгений, нито Димчо. Не мога. Връзват ми с устата и не мога. Обаждам му се по телефона и казвам, абе, вие правите нещо, не мога да се моля за вас. И той се ми правим. Какво? Ми псуваме колегите. Какви християни сте, какви новородени, какви нови пари сте, да псувате колегите. Еми, мислиме, че това не е кой знае какъв грех. Е, как да не е грех? Безчестите майките ми. Как да не е грех? И той казва, казва и го вика, защото да се опомни този народ. Не може да псува християнина, не може. Злоречие. И по-надолу тия неща. Всичко, що вършите словом или делом, всичко вършете в името на Господа Исуса Христа. И съвет към семействата, за да бъдат здрави и стабилни семейства. И ние се молиме за много семейства, където работите навърват. Първа точка. Жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава в името на Господа. Заради Господа покорявайте се на мъжете. Жените не се покоряват на мъжете. Еми, нема благословение в този дом. Не може да има благословение. Жената трябва да се покорява. Ма защо? Ние познаем жените, сме по-учени. Може да сте по-учени, трябва да се покорявате на мъжете си. Ако искате да има благословение. Мъжете, обичайте жените си и не ги огорчавайте. Има, не съм, нали, аз не съм женен, за да огорчавам жена си, но съм видял как мъже огорчават умишлено жените си. И после им се присмива. Умишлено ги хапат, огорчават, те се ядосат, той ще ви се смеят. Не ги огорчават. Те се трудат, нали, възпитават, раждат децата, възпитава ги. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите си. Това е благоугодно на Бога. Децата, които са били послушни, когато не съм в нещо послушал баща ми, винаги съм съжалял. И благодаря му, че той бил много корав, строг. В нас имаше такава войнишка дисциплина. Започнах да работя, събирам пари и си купа мотор. Мотор ако купиш, ще го направя на парчета. Никакъв мотор. После ще ми ревеш тук, че те било от колената. Ма нема, аз ще си купа такива кожени, нали... магнитни на коленки. Да, магнитни на коленки, кожена. Абе, няма никаква кожена, купиш си мотор на парчета. Обаче аз си завърших курсовете за такъв моторист и там почна един национален състезател, чорбаджийски се казваше, влизай в моя отбор, почваме да тренираме и ме караше по Борисовата градина там, по алеите, да се надбегваме с него. И бех се запалял. Обаче, ще ти изгона от тук, че няма да, такова, няма да ти позволя да купуваш мотор. И аз накрая го послушах. И един ден, пред нас на пейката седи един човек, Руси се казва, Руси как си? Много съм зле, Петър. Ама много, костите ме болят, колената ме е и такова. Ами откъде бе, какво е това? Абе, аз съм национален състезател по мотоциклетизъм, бек национален такъв шампион по мотоцикл. Е, добре, да не се ли обличахте там в кожени? Абе, обличахме се, ама то те пронизва. Ето резултата сега. Викам, Господи, благодаря ти, че баща ми беше строг и не ми позволи да го направя това нещо. Благодаря ти, Господи!
Тате, искам да ида на море. Моите са ученици отиват на море. Никакво море. Защо? Дедо ти не е ходил на море и живя 104 години. Тия, дето ходят на море, ще видиш, че ти ще ги надживееш. Нема да ходиш на море. Чуваш ли ми какво ти говори? Отива си на село, къпи се там в яза, в реката, има ще един такъв бир на реката, обаче на море не може. После като пораснах, нали, ходих на море, както и да е, но нема морето да те направи здрав, по-здрав отколко трябва. Сега хората казват, необходимо е, защото слънчевите лъчи, нали, така, витамин А, имате нужда от витамин А и така нататък. Слънчевите лъчи можеш на друго место да ги намериш. Не ви казвам, не ходете на море. Но ето имаме случай вече, когато дойде при нас една сестра. Брат Петър, моли се на Бога да отида ли на море? И отговора беше не. Тя не послуша и отида на морето. И сега е болна и има проблем. Защото пропадна там на морето. Морето е... Ето от Варна се обади една сестра, Яни се казва това момче, 28 годишен. Много младежи искат да отидат на морето, сервитьори и други да работят. Вика, една вечер го пресрещат два мъже, вадат пистолети и вика, давай пари. Нямам пари, давай парите. Той вади джобовете и в джобовете има 4 лева. Взимат му пари, вика, верно, че нямаш пари, ама тия ще ни послужат, може би са наркомани. И от този момент, 28 годишен, майка му се обажда, сина ми нещо не е вред. Оплаши се, вика, сънува такива вампири, чува гласове. Ще го докараме в София да се молите за него от Бургас. Викам, ние ще се молиме без да го докарвате тук, но той трябва да внимава. Така че тия, дето искате да отидете на море, там внимавайте. Внимавайте, има много съблазни. Не за всеки. Е, това... Децата да не падат духом. Не ги... дразнете. Това не можеш да направиш, онова не можеш да направиш. Сега чета някои работи, дали е така за германските деца и за еврейски деца, как ги възпитават. Дават им нещо да го прави и го остава да го троши, да го направи на нищо, да го разглоби, без да му се кара. Тук, ако е България, купи му една играчка, той чупи малко нея. Сега не чупи, бе, защо дадох тия пари? Да, и го стреснеш. И ти го стреснеш и той не знае какво да прави. Не го дразнете, не ги дразнете децата. Е, естествено, като не слушат, ще им кажете. Има начини. Един учител ходи в Израел и ми казва, разхождаме се, вика, с моя приятел и сина му е на 10 години. Тате, искам сладолет. Вика, да, ще ти дам сладолет, но трябва да ми го кажеш на еврейски, на английски, на френски и на испански. Трябва да ми го кажеш, искам сладолет. И той казва, искам сладолет на английски, на испански, на френски и на немски. И той покупува сладолет. И вика така, учи детето си. И това дете, а те, когато са малки, са като попивателни. Ще научи. Това ще научи, другото и така. И така, викат, при това условие. Има условие, за да получи сладолет. Има условие, за да получиш еди какво си. А вие робите, сега нема в България роби, но има работници, бъдете послушни на вашите господари. Имайте предвид, че Господ говори понекога чрез началниците. И ние не бива да бъдем непослушни и да мислим, че много знаем. И да не работим само като за предчовеци, а просто сърдечни, като се боите от Господа. Аз съм свидетел на моите колеги на времето. Директора иде, айде, всеки почва да работи, ама работи, ама бързо да работи.
Директор е погледне, добър ден, добър ден, мине пред всеки, отиди си. Айде, айде. Това е като са пред човеци. Седат. А не трябва да бъде така. Бех командировка в Одеса и там трябваше да прекарам един тритомен електрокар беше. И моя директор ми казва, ще минеш по тази пътека и трябва да обикола, примерно да отида до Раковска и да обикола, защото от тук до линейките там има трева. Викам, шефе, къде ще обикалям чак от там? Като го засила от там и тук за нула време съм отсреща. Абе аз ти казвам да минеш от там. Аз обаче не го послушах. Назад, назад, назад и като ги засилих и стигнах там до алеята, заора като двете бандажни куми, затънах и него излиза. И той ми вика, сега какво ще прави? Ами викам, ще търса трактор. Отиви да търси тракторът и няма трактор тук, а там, там некои текали се, там намерихме един трактор, там го измъкнахме. Ама не съм го запомнил. Защо не го послушам? Какво като минеш малко по-далече? Какво като минеш? Ама аз съм сигурен, че като го засила и ще мина, ама не минах. А защо не минах? Защото не послушах. И съм го запомнил, каквото ми каже началника, шеф е това прави, не другото. Защото искам и това да ви кажа, съм го от опит съм го. Нали, отива на работа, 16 години съм бил бригадир там. Имах там 70 души работници и му казвам, това ще ми работиш. Днеска искам това да бъде. Той не го прави това. Работи и друго. И като отида, викам, бе ти, защо това не го направим? Ама виж колко съм направил, бе. Виж колко работи други са направили. Ама другите не ми трябва сега, бе, човек. Е, това ми трябва, бе. Е, бе, ти си се недоволен. Бе, като латин. Ти си се недоволен. А това също Господ го иска от нас. Да бъдем послушни. И много хора правят за Бога много работи, но това, което Бог иска от тях, не го правят. Ема чакай ми, защо Господи? Ми защото Господ не те кара това да правиш да ти си работи. Говоря го за милите сестри. Господ казва какво да правите тук? Да се покорявате на мъжете си, да се покорявате на родителите си, ако сте млади и така нататък. Не, Господи, ние ще проповядваме, се качиме на вълна и ще проповядваме. Господи, ама аз проповядвам. Ама аз не съм ти казал да проповядваш. Какво пише в Библията? Забранявам на жена да получава в църква. Забранявам. Кой забранява? Апостол. И тая, каква беше от племената. Апостол Павел е допуснал голема грешка, като е забранил на жените да получават в църква. Добре, голема грешка апостола е, та тя да получава. И като не вършим и това, което той иска, какви сме? Непослушни. И после искаме благословени. Ами непослушни. Това също е така и в мъжа казва на жената. Готви ми Боб. Връща се от работа, какво стана с Боба? Абе няма Боб, утре ще ти готва Боб. Днеска съм му пържила яйца. Абе, нали ти казах Боб да сготвиш бе жена? Изпълни желанието на мъжът и прави това, което той иска и ще има мир. И ще има мир. А и децата искаме да бъдат благословени. Чудесно е да бъдат благословени. Кога? Когато слушат родителите. Когато почитат родителите. Дори говоря за нас, възрастните, когато почитат паметта на родителите, паметта на своите родители, трябва да ги почитат. Ако искат да бъдат благословени, ако не искат, естествено няма да получат благословение. И така апостола ни съветва какво трябва да правим, за да има мир в домовете ни.
Какво трябва да правим, за да има мир в работата, където работим? Аз не знам доколко Латин е бил послушен на работодателя си, но мисля, че и там е била същата история. Мисля, че и там е било същото. И всичко, що вършите от душа, а не като за човеци, знайки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа Христа служите. А който върши неправда, ще получи според неправдата си нелицеприятие няма. Аз ви казах, че един ден дойдоха, нали, срещу мен бяха направили опити да ме ликвидират и те мислеха, че аз съм умрял вече, обаче Господ ме е възстанови. И дойдоха един мъж и една жена, мъжът костюмира, свърската, бялата риза, официално и тя добре нагласена. Звънат на вратата, аз излизам. Тук ли е живял Петър Велев? Да. Ами ние сме неговите наследници. Ау, така ли? Ми да. Откъде сте? От Негушево. Брат Христо от Негушево. Трябва да ги откриеме някой път на събора от Негушево. Вие сте наследници на Петър Велев? Да. Еми аз съм Петър Велев, бе. Па не ви познай. Те надолу познат. Без да ги нема. Чакайте ме, наследници. Къде сте тръгнали? Наследници. Дойде един пастир, аз ще ти взема апартамента. Ми вземи го, целият свят ще разбере. Целият свят ще разбере какъв пастир си. Аз съжалявам, че не го направих пред хората, но извиках Димитър Куличев, той го води Димитър Куличев за свидетел и сестра си. Ги извиках в спалнята и казвам сега, имам нещо да те попитам. И това беше по онова време, нали, по комунистическо. Питам те Божието име. Ако излъжеш, ще направиш Бога лъжец и ще ти се случи това, което се случи с Анания и Сапфир. Питам те Божието име. Ти служител ли си на Държавна сигурност? И той вика. Еми, аз понеже исках да стана пастир и те ме оплетоха. Е, като са те оплели, къде си тръгнал да ми взимаш апартамента? И Куличев се върна за главата. А той го е вземал за свидетел. Ама може и да ми напишеш тук една бележка, че нямаш нищо против мене. Еми, как че нямам нищо против тебе, като си дошъл да ми вземеш апартамент? Напишеш ли, викам, бележката, аз ще я разпиша. И той е писател. Петър Велев няма нищо против пастир еди кой си. И аз се разписам. И си отиде. И тогава, Господи, тия наследници, къде са тръгнали? Какво искат от мен? Чу глас. Твоето наследство е на небесата и никой не може да го докосне. Чувате ли какво пише? Нашето наследство е там. Никой не може да докосне наследството. Ама ние това ще направим. Нищо не мога да направим. Нищо. Защото ние сме наследници на Господ Исус Христос чрез вяра. Ние сме Негови наследници. Ние сме Негови деца. Аз малко съм се притеснявал тая песен, когато я пеехме, нали? Исус с радост вървел, Исус е мой баща. И съм е, защо бе, нали? Отец е наш баща, па Исус е наш баща. И си пеех тая песен и в работата идват при мене. Абе, ти ли си големия професор? Ти ли си еди кой си? Ти кога разбираш? Ти нищо не знаеш. Ти не знам какво. И аз почвам да си пея, Исус е мой баща. С радост вървя, Исус е мой баща. И казвал съм и, взима чука, удра върху тезгяфа и бесяваме твоето спокойствие и бега по пътеката на мен. Но тогава сънувах сън. Директора на без никаква, ама без никаква причина. Работата ми вървеше. Значи, тая бригада ми беше последната в пречеше там на работата на контейнера. Служиха ме да ме провалят там, тя стана първа. И тогава
директори ми пускат две заповеди една след друга, защото не може четири разряда да ме отреже, по два, по два. И ме сваля с четири разряда. И тогава сънувам сън. Виждам Исус Христос на Витоша, аз първа по цар Борис сега, която беше за Княжево. И той ме гони и каза, ще те смачкам, ще те унищожа, ще ти дам да се професор такъв. Исус извика там от планината, спри да го преследваш, защото ще умреш. Той, как ще стане тая работа? И земята под него започва да се роди. И аз напуснах това предприятие и отидах на пазара там и гледам един от тия ковашкия цех. Наши какво стана? Какво? Еми директора получи инфаркт и умре. Спри да го преследваш, защото наистина те направих опит да ме ликвидират, бех в болница, той се обадил на лекарите, той е симулант, не му вярвайте и Бог да го благослови, той е лекар, невролога. Той ми извика, заведе ме преди един друг лекар, ръцете ми бех като тесто, натисна ми това пръст и то се стои така. Сега се попълва, нали? Нема. Къде натисне, то се и вика, той е човек симулант ли е? Показва ми картона. За 16 години е ползвал 17 болнични дни. За 16 години е ползвал 17. По един ден на година. Или една година съм ползвал 2 дни болнични, па другата не съм ползвал. Може ли този човек да е симулант? Съжалявам, защото беше млад човек на минус. Не го преследвай, защото ще умреш. Това е положение. Какви сме ние? Ами негови деца и наследници. Който ви притеснява, бърка в зеницата на окото ми. Това става с тия, които притесняват християните. Оле ли, какво стана? Стана, защото притесняваш. Сега, ще ви кажа една тайна, за да знаете какво представлява латин. Латин съм му помагал преди 30 или 40 години. Тогава, нали, събирахме и дрехи, обувки, облечеме го, стегнем го, облечеме го и винаги мърни същия. Винаги бил недоволен. Идва недоволен, ние му даваме и средства, пари за храна и така нататък. Обаче един ден аз сънувах сън. Престани да помагаш на латин. Латин и брат му са информатори на майор Илиев. Латин идва на вашите събрани, отива при майор Илиев и ви предава. И Латин пристига. На вратата звъни и аз му казвам, Латине, имаш ли брат? Сега пак го попитах да се сети. Латине, имаш ли брат? Имам. Двамата сте информатори на майор Илиев. Иди, кажи много здраве на майор Илиев. И той като духнал по стълбата и може би 15 години не се появи между нас. Не се появи. Не го осъждам, че е бил информатор. Какво е това? Да носи. Какво ще направи? Ами ще занесе кои хора сме се събрали. И ще им каже това, това, това. Еми те не знаят. Сега, какво сега може да направи? Еми ето се записват. Какво говорим и се записва и се качва на интернет. Какво може да каже? Но не се е покаял, защото аз съм му казал. Не ти върват нещата, защото беше информатор, не си се покаял и не си поискал просто от хората, които си... Не бе, чакай бе, чакай. Викам, чакай ли, като те закълна Божието име, знаеш какво ще се случи? Знаеш ли какво ще случи с тебе? Знаете, оня случай, дето сестра Мара предавола, не, тя е магиосница, Мара е магиосница. Питам ви Божието име. Она е от вас, която излъже, лъже Бога. Не отговарям. Не може да излъже Бога. Магиосница ли? Не съм. Тя е магиосница. Сестра Мара магиосница? Не, не съм. И кой си отиде, она е, дето обвиняваше
само след няколко дни у нас и заминал. Казвам го това, за да знаете, когато има такъв спор, попитай го Божието име и Шамара му е сигурен, ако той излъжи. Защото прави Бога лъжеца. Бог никога няма да допусне да бъде обвинен като лъжец. Казвам го това, за да не се притеснявате сега, че той е казал, вие ще видите, вие ще дойдете на моето дърче. Няма да дойдеме на неговото дърче, защото не сме били информатори. Това е истината. Въпреки това, ще постъпиме, аз сега забравям това, брат, искам да знае, руския певец. Висоцки. Чувал ли сте като Петра? Да. А той имал рак на гърло. Имал рак на гърло. И имаше за него по документи, нали, Висоцки, къде е ходил, кой е правил, как е било. И накрая, по викът начин от КГБ, там и му казват, тоя и тоя, твой се правят на твой приятели, вие да не помислите два, се правят на твой приятели, но те са наши информатори и всичко ни донасят, къде ходиш, кого говориш, къде спиш, къде ядеш. Така ли? Я ги извеките тия двама. И те очакват, че той се напърли върху те. А той ги пригръща, целува и казва, братя, тия са ви заплашени, че ще убият децата ви, жена ви, за това сте станали доносни. Прощавам ви, вие сте мои братя. Затова и аз прощавам на всички информатори, защото Румен Николов, майор Румен Николов, от Държавна сигурност ви казва, много доноси пишат против тебе. Абе, много доноси срещу тебе, обаче са с различно съдържание. Единият пише едно, другия пише точно обратно. И аз не знам, искам да знам истината. Викам, не можеш да знаеш истината. Защо? Ма не можеш ти да знаеш истината. Защо бе? Ма защото си повярвал на лъжата бе, човек. Ти трябва да повярваш на истината и тогава ще научиш истината. Не може човек, който вярва на лъжата, как ще познае? И тогава почнаха да идват Георги, имаш един на Бачо Киров. Вика, брат Петре, моята слабост са жените. Обаче ми трябват пари, нали? По-хубава жена, трябва повече пари да заведа на ресторан, да хапнем, да пинем и тогава ще я заведа дома. Нема откъде да вземам по-хубава. Хода в Държавна сигурност и пиша, Петър Велев е такъв, събира младежите, Петър Велев това прави. Пиша против теб, разбираш ли бе, пиша доноси. Ми пиши си бе, пиши си каквото искаш. Пиши си. А те са им плащали от 20 до 40 лева на дом. А за това време, знаете, 20 лева беше с 2 лева и се дил... Най-големите пари бяха 20, Георги Димитров лика. 20 лева. Максимално това беше 20 лева. А те са им дали по 40 лева, по 2 20-тарки, за един донос. И какво да ги прави? И тоя Георги Данол се е покаял. Данол се е покаял. Защото той единствен дойде да ми каже. Те и други са писали, ама... И така... Трябва да... Да вършим всичко по образа на нашия Спасител. Какво правеше той? Когато го хулеха, не отвършиха. Когато го биеха, Господи, прости, не знаят какво правят. Не знаят, когато ни хулят, да не отвръщаме с хулата. И Господи не даде мъдрост и да не се притесняваме и директно, като дойде латин, му казва, търсиш ни за хляба и риба. Ти идваш тук за хляба и риба. Ти не идваш да чуеш Божието Слово. Ти не идваш да чуеш Словото Божие. А ако идваш да слушаш, ето, жена му беше и щеше, че е много болна. Молихме се на Булина Ливада, има подобрение. Подобрение, болки са намаляли. И още има още маничко, там в кръста ли е му. Господ обича всеки човек, иска да ги изцери. Ако почне да лъжете и да кълнете, няма и изцерене.
Защото ония, които вършат неправда, ще получат според неправдата. Лицеприятие няма пред Бог. Бог няма лицеприятие. Той не може, това е такъв или он е инакъв, за да може. Добре, това е трета глава, ако имате въпроси, питайте. Така, ако не имате нищо против, нали не имате нищо? Аз знам, че брат Филипов сега ще намери някакви въпроси. Не, чакам другите, защото сега аз само теб ти слушам. Не, не, нищо бе, в това няма проблем е. И питайте ме, това Господ иска да питаме, да допълваме, да говориме, да общуваме. Не да бъдем като само една беседа. Като пише, не се лъжете един други, след като съблякоте ветхия човек, другия, как го казва, стария човек. Стария ли ветхия? И съблякоте в новия, който се обновява познанието по образа на своя създател. И ние сега, като идвах насам, караме в автобусната лента, нали? Там е за автобуси, то само за градски. Да. И някои бързат. И си карат. Да. Карат я и минават доста бързо покрай мене и аз не издържах. Бе. Къде караш, бе? Стига, бе. Почнах да стане човек при мене да ръмжи. Ама сега този човек на друго место трябва да го умъртвявам. Сега аз го изповявам това нещо, което да ми прости. Ама не сега, брат Христо, ти си нов човек, а он е дето кара по една лента, той е стар. Така, че... Той е стар, ама аз като него постъпвам, почнах да го, да го хула, да му се сърне, че е виновен. А трябва да, тук Божия мир нацели сърцето ми, да мина малко по-вдясно, па да кара. Та, Господ да ми прости за това нещо, то стар човек, нов човек. Еми, не се раздразнявайте, поради нечестиви. Не се раздразнявайте. Хората ще вършат нечестие, ще вършат... Втория го знам, а его на практика не го правя, Господ, да ми помогне. Да, мисълта ми е един уволен човек, тук пише стар човек, нов човек, но уволение трябва да бъде новия човек. Новия човек. Ама и уволение може да греши. И тогава последния стих, където преди малко го каза, 20-ти, а който върши неправда, ще получи обратно неправдата си. Неправдата си или перцеде няма. Тоест, това е за вярващи човек. Нов човек, дали е християнин, дали е мюсюлманин, дали е атеист, то върши неправда. Тоест, стих е за всичките, и за вярващи ама, и невярващи. Да, и новородени, и недовородени. Няма ли се приятели при Бога? Няма ли се приятели? Даже новородените ядат бой повече, Бог ги изобличава като баща в там. Се разглежда към евреите това въпрос, нали, кой от нас не е търпял от колите на родителите и ние като родени от Бога ще търпиме наказание от Господ, когато се отклоняваме. И добре е, че сега ги търпиме тия неща, а не после заедно с нечестивите да гориме в ада. По-добре е тук да ни изобличава, да ни бие, да ни наказва, но да не отидеме после с нечестивите там. Да, защото да завърша с това стария и новия ветхия и новия, понеже много пъти съм го задавал и други. Ветхия човек, плътския човек ли? Едно и също ли плътски ли е част от плътския човек? Еми не, ветхия човек си плътски, това е стария човек. Стария човек, който клее по-измамителни страсти. И тук са изредени наново, са изредени тия страсти. Не е новороден. Той няма сили да се бори. Господ му дава на новородения син. Той го поправя, изобличава, предупреждава, но някои си закоравяват, сърцата върват напред и страдат. Значи след като е новороден човек, може да постъпва към вектия и тогава търпи наказание. Тогава търпи наказание, защото има такива проповедници, които говорят, че щом човек е новороден, той не иска, не може да греши. Тогава няма да имаме свободна воля, ще бъдеме като добитъка. Нали? Като добитъка. Те не могат да грешат, ядат, пасат и спат. И още един стих тук, когато Тодор да ми прости, понеже не знам
да не бъркам, брат Олере, че се, някъде се проповядва православната църква, че Бог не може да се гневи. А тук в 6 стих... Не може? Не може да се гневи Бог. Бог е безстрастен. Е, някой го пропада. Не, по принцип. Чакай, чакай, безстрастен нека е да... едно, да се гневи е друго. Защото ето 6 стих пише, заради тия пороци, това говорим за греховете, Божия гняв иде върху синовете на непослушанието. Ти онът ден в събота май спомена, трябва да се молим за френския народ. Ето там голяма част от френския народ се непослушни и Божия гняв сега ги постига с тия кръвопролития. Се молим Господ да покаже милост. Съгласяват се с богохулници, стават се участници, а на миналата глава и четахме там. Не ставайте техни съучастници. На богохулниците не ставайте съучастници. Обаче и нашите управници отидаха в Париж, нали, и се наредиха там и манифестирахме, ние сме против тия, ние сме защита. Ние сме Шерлия Док. Те кажаха, че... Да, те са, е, те са като тех. Значи, ние сме като богохулници. Ама ние не сме. И после ще дойде Шамари и върху нас. Ние не искаме. Не ставайте се участници. Бог не се шегува. В тия работи, ето днеска дойде един мой роднина, 17 годишен, на мой първи братовчет, той е моят дядо, мой първи. И му казвам, Любо, внимавай, когато се събира с младеж, само се пази езика, да не изговориш хула против Бога. Защото Бог няма лицеприятие при Него и няма християнин, няма мюсюлмани. Похулиш ли Бога, Бог поругаем не бива. Запомни тия думи от мен. Бог поругаем не бива. Една хула може да ти струва живота, защото аз съм свидетел. Нали хора, които мои колеги напсуваха Бога, няма ги, заминаха. За трима души знам, че заминах. Аз се слушам там за отдолу каварци, някакви налбатови или не знам, имаме някакви. Мисля, че на Анчето, на Митко до нас, сестра му, мисля, че са ожени в тех, той е род там някъде. Драбко на Албан, мисля така. И там имал един човек, това Войчо ми го е разказвал. Нали, преди, аз не съм го знал това, нали, преди 9 септември е бил по-заможен чорбаджия и отишъл да види нивите. И седели пред кръчмата там. Един стар си, аз имам снимки, такива са снимали, да препичат се на слънцето пред кръчмата. И той минава с коня и те му поздравяват го и той ни поздравява. Един от старци си казал, много хубава е ръколката, ако опази Господ от градушка, ще си изсипе голем берекет. Той си изправил на коня и казал, мъчно ще ме направи Господ сирома. И те старците, абе какво каза това? И препуснал там за полето да види нивите, обиходил нивите. И вика, след малко коня пристига и го влачи. Закачал се там за стремето, не знаят кой е станал, трепнал е коня и застанал един ангел пред него, коня се е изправил. Пада на земята, удра си главата му разбита и коня спира пред старците. Да видят какво е казал чорбаджият. И те, нали, които са били там, казали, колко бързо Господ го направи сирома. Такива думи, не винаги, ето сега на този Димчо, неговия началник, нека ме, нека Господ да ме убие. Нема да те убие. И той нема да се бори с тебе. Аз съм слушал от пастир Русино, на Витоша били там некъде, на планината, и той говорил на някакви такива атеисти. И един от тях станал и казал, ти дал ръце ти, къде си Боже, ела да се пребориме с тебе, ти си никой. И в този момент вика,
Една пчела влиза в гърлото му, жила му тук и докато го свала долу до княжево, той издъхнал. Бог няма да събара там звезди и планети върху тебе да се бори с тебе. Праща ти един. А сестра ми, понеже някой, абе как ще е умрел това? А сестра ми работеше в ДЗИ и казва, ние сме изплащали такива застраховки за живот. Ожилен от носа, ожилен от пчела, вътре в гърлото и умира. Изплащали сме, вика такива, нали, не знам дали тя се усъмила, но и нея жилва някаква оса. Имало нещо, някакво безалкохолно и останало малко, внука и пил от него и тя казала, еми да не, няма, да не го хвърлям и да го пина. И да го пинах, вика и усата ми парва. Изпила усата. Господи, моля ти се, само тук пред детето да не умра, да се оплаши. И вика, Господ ме запази, ето. А пък аз знам, вика, че такива, че такива хора сме изплащали обещетение. Та Господ няма да събара. И аз съм свидетел. На трима душа ви казвам, които напсуваха Господа, няма ги, умряха. За нула време ги ликвидираме. Говорете на вашите близки роднини, пазете се от тия богохулства, понеже Бог поругае ми. Бог поругае ми. Добре, някой друг нещо да пита, нещо да представите нужди. Колената. Боли я кръка, сестра. Кой? За тебе ли? Да. Кръка, ще се помолим и си. Да, да. Добре. Доктор е казал, ходи на доктор и е казал, ходи на доктор, колко пъти е мълчил, там с инжекции, с вода са вадили, тя не смее да каже. И накрая тя отива, да, докторе, боли ме. Тогава ще го отрежем. Викат, повече не искам да ходя при този доктор, затова идвам тук на събрание. Как ще отрежем, той човек. Сега извинявайте, искам да ви разкажа нещо, което не е в библейския дух, но нощеска се задържах да гледам един филм. По действителен случай. По действителен случай в Америка започват да умират в един град, в един щат деца. Умират деца. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Лекарите викат родителите и казват, имаш ли температура? Абе няма температура. Ама как бе, как може? Той е умрал от някаква настинало и лекарите пишат фалшиви смъртни акта. И се стига до там някакъв си там. Нали имаме лоши мнения за адвокатите, че шопите тук викат се кълнат. Цял живот да ходиш по доктори и по адвокати. Така се кълнуши. Той човек се заангажира, започна да се бори, обаче излизат големи сили срещу него и се оказва, че водата в този град е отровена от някакъв завод там, който е пожарски завод и децата умират от тия отрови. Обаче собственика на завода плаща на съди, на адвокати, на бизнесмени, на лекари, да докажа, че не, това не е причина. И този човек се амбицира и продаде целия си имот. Накрая, когато отива там да регистрира богатствата си и казва, че има 48 долара в книжка и да може какво. И се всичко пропадна в него. Той събра приятели и те си продаваха къщи, но страшна съпротива. А децата умират. И накрая собственика предложи да им да даде 20 милиона долара обещетение на родителите, които са пострадали децата им.
И той ги вика адвокат и казва, това е, слава Богу, победихме, нали? Обаче една от майките каза, аз ви казах, че не искам пари. Не сте победили. Аз не искам пари, моето дете си отиде и те ги показват снимките на децата. Това, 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 това. Нали? Филма пише, по-действителен случай. Аз искам да се спре това престъпление да не умират други деца. И те продължиха. И накрая, нали, това собственик го извика и му казва, на адвоката му казва, момче, утре в банката ти превеждам 20 милиона долара. Откажи се от тая работа. Откажи се! И той мисли. Мисли. Накрая му казва, не, не мога да се откажа. Добре, ме, раздай ги на тия, дето са умрели децата. Майката на едно децата каза, аз не искам пари. Детето ви не може да говори. Аз искам други деца да не умрат като моите. И накрая той вече пропадна, но се дигна много гарантия, шум, нали, там журналисти и пишат, нали, накрая на филма. В един коя си година, нали, там някаква комисия установи, че наистина децата умират от тия отрови, които се използват при обработката на кожата, ацетон, изброиха ги там, какви са отровите. И забраниха, нали, повече този завод да работи и хората беха, водата беше вече променена, прочистена и така нататък. За какво ви го разказвам това? Адвокати, съдии, полиция, разни комисии, казах и там комисия. Лекари! Лекара пише там, че умрела от брохопневмония. А истината е, че тия всичките 6-7 деца са умрели от левкемия. От левкемия. И си мисля, толкова много болни има в България. И кой знае какви води пием и ние какво и кремиковци тук и не знам кои. Се оплакват, че има много болни от левкемия и кой знае каква е водата. Идват в дома камарци, една, дойдоха двама мъже, казват, чрез средства на Европейския съюз ще направиме пречиствателна станция, защото водата ви е много лоша, много варовита, като вариш нещо там малко вода и тенджерата стане бяла. Извикаха специалисти от там Горна Малина, дойдоха там, аз бех при кмета, обаче нека ми извънна на телефона, излезнах навънка и накрая и питам какво направиха, еми отказаха се кметовете. Отказаха се. Хамарчени ще пиеме вода варовита и това е положение. Защо? Не ги интересува народа. Не ги интересува. Така ли трябва да бъде? Така е в Америка и тук е също. Тук е също. Дали водата е добра за пиене? Говоря не само за водата, която беше радиацията. Няма радиация. Няма, нали, всичко е минало и моя началник, прекия ми началник, там има е такива. Какви брояши бяха там? Гайгер Мюлеров. Гайгер Мюлеров. Гайгер. На Гайгер и на Мюлер някакви са. На Мюлер, рекви, гарно, Мюлеров и броячи. И моя началник на цеха е така каза по една кола. Е така каза по една кола. Вика, ела с мен. Я може ти си тук да провериш дали има радиация. А нали аз съм работил с такъв апарат, бех в Буково. Един месец, значи като сложиш там, където има радиация,
Първо имам си апаратура там, ампермери, волтмери и се отчита по една таблица. Обаче тук в лушниците почват. Пил, пръщил, пил и парат. И вика, има ли радиация? Ама имаме, как да не имаме? Телевизия, радио, гърмат. Нема радиация в България. Когато беше войната тук в това? Югославия. Имам един човек, който работи в БАМС там. Работи точно в тая там с изотоп. И го питам. Моля те да ми кажеш истината, не бой се никъде има да кажа. Е, сега го казвам, но тогава не го казах. Има ли радиация на Цопия? Абе, имаме, горе на Витоша има радиация. Има радиация върху цяла България. Изсъхнаха всички круши по този район там, Трънския. Всичко изсъхна. Откъде изсъхна? От радиация. Няма радиация. Ма кажете на народа, бе, вие не сте виновни, бе. Това, че падат бомби там в Югославия, нашите управници, какво са виновни? Виновни ли са? Но не са виновни. Това, че е гръмнал Чернобил, нашите управници виновни ли са? Ма не са виновни, бе. Защо криете от народа? Предупредете народа. А те американците бомбардираха с бомби с обеднен уран. Ама това си каза, това, Буш ли беше, ще продължим. Това е обогатен уран само бомбите, това не е страшно. Не е страшно. За него не е страшно. Затова, Господ да ни опази от радиация. Това го казвам, защото миналата седмица сутринта се събуждам и чувам. Фармация радиация. Фармация радиация. Не знам какво е. Некъде може би има някои лекарства. Има. Ами фармацията и радиацията убиват хората. Моля. Чрез фармацията. Химия. Фармация, радиация. Сега да не ме нападнат аптекарите и да кажат, ти ли ще ни спираш лекарства? Но аз го казвам за народа да знае. Намалявайте лекарствата. Имаше там някакъв дядо ли беше ни звена май. На 100 години я питат как е достигнала до 100 години. Ми казва, каквото ми изпишеше лекара, аз имах наполовината. Т.е. тя е взимала половината от това, дето лекара изпише. Лекара изпита да върви търговията на фармацията. А тя вика, аз взимах половината. Добре, някой друг има ли да представи? Кажи, брат. Извинявай, брат. Та-да, за тебе. Първо да благодаря на Бога, че ме е опазил и моето семейство през изминалата седмица и да предложа нуждата за брат Нено, ако сякаш беше болен от рак. Сега каза, че рака има някакво затишие, не е сигурен дали напълно си какво, не е убеден, но е в Александровска болница с криза на панкреаса и помоля да се молиме. Също така искам да спомена за брат Латин. Миналия път на събранието бяхме с Нено, но не го казвам, за да го намазиме, напротив, като високи и да му простиме направо. А ще го оперират ли там? Ами, нещо инжекции му бият, за да мога да го стабилизира, защото подвел се да яде някакви кебапчета, колегата го прочерпил и да ви изчерят кипер. И му повлиява на панкреаса. И в момента е... Много трябва да се внимава. Ами и знам, но... Спрямо храната за панкреаса. За панкреаса... Много. Помоли да се молиме. Вярва, леко по-леко стъпва, чете Библия, взел си с големи букви, че не вижда. Ще се молиме за Бога, всичко е възможно, нали? Да. Знаете, няма панкреаса, няма... Всичко е възможно. Той вярва, няма нещо. Това е много голяма драма. Жена му виждата му, новата оперта, още не са женени. С едното дете на коман, другото и то така... Много. Аз ми разказвам сега, но да не му сериал ми разказвам. Ама той и самия да вика, милост Господи, помилвай ме, за тебе всичко, но панкреас може да му...
Израсне Господ е всемогъщ. За два пъти на миналия път на съвременето помолихме, ако има някой брат и сестри за квартира за мен, за този човек нему. Да. И той тогава каза, аз имам ето и даде едно лище. Всъщност това лище и всички на събранието вече предполагам, че с всеки лище вече няма нужда. На лището пише, давам квартира под найем, апартамент 450 лева. Нали, не говорим за такова нещо. Ние от се, аз лично от все сърце му прощавам на брат Платин. Каквото да. Има към мен е като Висоцки, наистина прегръщам го, има е страхове нещо, заплашвали се го, прощавам му. Надявам се, вие да успеете да му простите. Не е проблема в прошката. За мен е проблема, моята работа е свършена, аз съм му простил. Вече. И друго нещо да кажа, бяхме детски рожден ден в четвъртък и случайно попаднах на маса с двама артисти. Единия беше New Age, но много начетени. Това са хора, четат по една книга на ден, са по-натнивови. Другия беше Богомил. И от дума на дума, въобще не нали, но така и аз казах за Бога, за енергията и така тръгна и разговора. Цялото отношение към мен беше, че аз съм прочел една книга, Библията, и съм до там, нали? Но те вече чели Библията и още много книги знат Библията, да, и имат много поглед. Въобще не съм изпорил, но като им заговорих за наследствения грех, защото те единия Богомил беше суровоядство, само круши, ябълки и такива плодове, но нищо повече. Но явно не им върви, не им върви, защото те четат ни, пазят ни суровоядство, енергията, молят се сутрин на енергията, ядат, нали, гледат да са... А те се молят на енергията. Енергия. Те се молят на енергията. Да са говори за дяволи, за дяволи, но... А кой ще... На енергията. На енергията се молят. А, на енергията. Енергия увела. Но, може би варта. Но като ти споменах за наследственото обременено, се видях, че им падна ченето. Защо? Защото... Колкото и да правят, колкото ябълки да изядат, нещата не върват при тях. И се чува защо не върват и тази наследствена обремененост, тази раница от грехове от дедите им, казва, че само един човек, Бог, може да смъкне от раменете им, просто десетата го промиза, който е Исус Христос, и ако го приемат, ще си свалят раницата. Ако не го приемат, те при цялото време казах, че не го приемат, че Христос било така като човек е, ражда се риба, човек и става Христос. Всеки може да стане Христос, нали? Което... Нали, всички влизаме в Христос. Тя му не е по този начин, както те го казвам. Та, най-важно за мен да се молим, ако може да го споменем с някакъв друг. Ще се молим за това човек. Трябва пълно предаване в ръцете на Бога. Защото иначе идва съмнение, и когато Господ изцери такъв човек, той ще каже, ми да, аз се молих на енергията и енергията ме изцери. Той един е излекувал майка си от так Богомила. Там по предаване, например, не знам как се. Еми, ще се молиме за това. Човек, панкреаса е сериозна работа. Тази книга за хомеопатията, брат... Николай. Николай. Брат Николай точно обяснява, че всъщност баш хомеопатите ти деца повърху, така че това е, те действат с енергии и духове. Енергии. Нарушена енергия и оттам те... С това хомеопатично лекарство, което е всъщност омагьосано материални вещества, възстановяват баланса на енергия, хомеопатия. Аз имам лично опит с хомеопат, детето малкото ми беше големия папкото, първото дете, беше на 2 години, имах личен хомеопат. Тогава не вярвам в хомеопатите. И... Личният хомеопат идеше в къщи да преглежда детето, за да може да види стрезата и предлагаш услуга по 50 лева на месец, просто абонирай. Но аз просто не вярвам тогава да не ме следете. И какво правеше?
Нищо. Има услуга, ако искаш по 50 лева. Ама какво правиш? Какво вършиш? Така, той нищо окултно не видях с сегашните ретроспекции, ще връщам назад. Но идеята на тази хомеопатия е, че излекува едно, то стане друго. Излекува едно, то мине кашлица, после крема. Крема, корем. Корем да спи. И все болен, и всеки месец на пламен внука. Това е друго сега. Друго лекуваме, но за това различни... И детето не е болен. Ти си абонат на този лек. Абонат. Бях. Аре, пил. Слава Богу, че се кръвам. Лосто ми се купи и вече съвсем нещата са... Елия се обади, те са в Родопите и техният Теодор много плача. Обаче там дошла една християнка, каза, че е православна християнка и казала, ако ми разрешиш да му пребая, ще спре да плача. Обаче Антонио казал, никого баяне, ние сме християни, ама аз съм християнка. А, кое е християнско? Да. Ако му пребая, ще плача, ще прекъпуваваш. Да, ще плача, ще спре да плача. И предложили да се молим, има някаква причина това дете за да плаче толкова много. Нещо е ли го боли нещо? Моята съседка, къде е Сонка Таня, много плаче малкия, много плаче, какво да правим, брат Петре, да го закараме до София, викам, аз имам работа сега, детето плаче, ще водим до София. И те намериха превоз, отиха до София и лекарът им казал, еми плаче, защото му нича зъбче. Детето му нича зъбче и то ще плаче, боли го. И какво да прави? То го боли нещо за да плаче. И казвам, Елия, нещо го боли това, или е гладно, или стомах го боли. Може да има колики. Има колики, това е детенце, не се плашете толкова. Ама не много плаче, ама може и духовно да не. Може да е нечистив дух. Нали, аз съм вичал едно свидетелство от... къде беше? От Кюстендил? От Кюстендил му беше. Една майка, нали? Детето почва да пищи. И идва някаква комшинка и казва, ако му пребавя, ще спре да пише. Не, ние сме християни и никого пребавяме. Отивайте. Тя си отива, то пак почва да пищи. Тя ми пише писмото, това, дали ви го предавам това писмо. И ми дойде една такава мисъл, а пак какво толкова? Нека му пребая. Какво толкова? И оная вика, като помисли какво толкова, веднага се върна. Веднага се върна. Извикана. Се, но извикана. Извикана. Абе казвам ти, ще му пребая детето, вика ще му отне. И тя му пребая, какво му бая, не знам, и тя обаче детето млъкна, спре да плаче. И в този момент с мене става нещо. Поведе ме някакъв дух, демон и казва, тръгвай след мен, аз съм твоя Господ. Тръгвай нагоре по стълбите. Качвам се до 8-ми етаж, отворен е тавана отгоре, качва си горе на покрив. Сега вика иди там на края на покрива. Отивам аз на края. Сега ще направим едно големо чудо тук в Кюстендил и много хора ще повярват. Като скочих долу на улицата, аз ще те дигна на ръце, няма да чупиш нищо от ни крак, ни такова и ще стане големо чудо. Обаче в това време вика, чувам един властен глас. Върни се веднага назад. И аз се обръщам зад гърба ми. Ма какво толкова? Ето Господ ще ми направи едно чудо. Върни се назад. И аз обаче не се връщам. И в следващия ми, като ме бласнавиха една сила отпред, и аз отпръкнах назад на покрива. Айде обратно долу, слизам долу. Майка ми, баща ми и мъжа ми на колене. Господи, къде е? Тя си пише името. Къде е? Какво стана тази жена? И тя влиза. И мъжа ми каза, легай тук на леглото ми. Легнах, казва. И чувам
някакъв глас, ама като че ли е много далече от космос. И искаш ли да бъдеш освободена? И в този момент се чуват много гласове. И аз казах тия, които тежда човека, млъкнете! Искам да чуя твоя глас. Искаш ли да бъдеш освободена? Искам, Господи! И в следващия миг чувам твоя глас до мен. Те ми е наукотни. Освобождавам те. И аз вика станах и тръгнах и майка ми като ме пана за краката. Къде тръгна пак? Ами чух, че Господ ме освободи. Да, нали ние се молим и вика за това да те освободи Господ. Говори го на народа, вика, защото едно баяне ще да скоча и хората ще кажат, ето как се самоубиват и скачат от покривите и от осмите етажи и така нататък. Не може нормален човек да се пръгне отгоре да скоча. Ще направим голямо чудо. Голямо чудо ще ще да стане, вика, ако бе изключил. Ще е спечели за винаги. Да. Чуто е, за него е добро. За винаги заминава. Това не е играчка, да ти пребая. На моята племеничка пътува и некъде след Трилския манастир, некоя село спрели там. Влезнал им една църква, селска църква. И клисарката каза, вие имате някакъв проблем, искате ли? Сега баща ви вика е дошъл тук, да ви каже няколко думи за разрешаване на този проблем. Баща е починал. Вика, баща ви не е дошъл тук сега. Ма не, аз съм пророчица, вика, такава пророчица като тебе не ми трябва. Баща ми не може да дойде тук, баща ми е на небето, нема го тук. Обаче тя настоява. Ма ще ми се разрешат проблемите ми, Господи. Ама ще ми се разрешат. Няма да ми се разрешат. И слава Богу, Феругана не се е съгласил. Ето ги, а тя е книсарка в църква. И няма какво се чуди ми, клисарката, и ти да знаеш за Надка. Надка, нали беше клисарката? Сега не е. А сега е Мария ли? Надка, която е до черквата. Да. Това беше и фамилията там, баща и... Сещаш се, аз съм забрал. Тя мали Банова. Банова. Не е Банова, това е... Сещаш се, за кой става. Да. Аз им говоря там, да не се занимават с викане на духове пред, там, пред тех там. Той и те слушат по едно време. Сега всеки нощ вики си разговарявам с сестра. Ма как ще говориш с сестра ти? Ма тя е починала, не може да го това не се. Не ми говори. Изобщо. И тя си говори с сестра. На един мой втори брат, учет Петър там, Игнато, и тя жена, ами аз с Петър вика си говоря. Какво си говори с Петър? Ами аз си говоря вече, Петър е, защо ме остави тук, с това дете, какво да правя сега, сама ме остави и чувам глас. Тук съм, не се притеснявай. Тук съм. И вика ми, какво става? Ами, казвай сега, как си говорите, какво си говорите? Ами викам вечерно време, като лега да спе, викам тука ли си, то века тука съм. Обаче една мощ вика, като ме стисна тука за гърлото, като ме натисна върху, като изкреща се, сега ще те унищожа. И викам, от тогава не смея да го викам, оплаши се. И име Райке се казва, Райке. Абе Райке, това не е мъжът ти бе. Е как да не е? Ми те така не е. Като баба Таня. От Лозен. Да. Дето и тя си говори. Така и след това слуша музика. Музика. Слушай, не знам че какво. Като а вие виждате ли какво е състоянието на това наш народ? И сега голямо съжаление в България. Обаче те и не смеят. Те свещениците нямат авторитет. Те и да говорят, те не ги слушат. Ето те не ме слуша. Вика, абе не и Надка. Абе не ми говори, бе, това е сестра. Аз си говоря с сестра. А не е сестра ти, бе, Надя. А всека вечер, над вечеря, гледам едно ще е вода, един букет, по край нас минава и отида на гробище. Да сложи букета на сестра си,
Почита я това, добре, че я почита, ама не може да си говори. Народа не знае, нашия народ е в окраинството. Ще си говори с сестра ти, с баща си, с... Ма кога се чуди? Пламен ми разказва, че тук на... Той ходил на някаква църква, роми там проповядвал някои от ромите, и казва, болело го нещо стомаха, и пастирът се знал да моли, го ударил така, удари го, вики, и ми мина стомаха. И слава на Бога, ела бе, бе, брат Петре, ела да ги видиш тия, бе, много са духовни, те са огън хора, бе. И към Пламене, остави ме на мира, сега ти като ти харесва, там ходи. На мен не ми харесват такива огън хора, дето дигат до евангелия, защото ги познавам. Ходил съм в Горно Камарци, имаше такава църква, ромци, нали? И те ми казват, там младежите казват, брат Петре, ние сме като слава, нали? Пламене, бе! Ела, вика, след една година, ела, вика, тук да видиш какво става. А когато отидахме там, нали, занесахме помощ и нещо, не знам какво беше, половината село е в църква. Отивам аз след една година, Свеличко Велек, е един човек в църква. Отиваме, нали, там, тем възрастен. И един човек, и после дойде и съпругата му, вика, къде са, викам, хората? А вика, сламата е изгоря. Изкараха, вика, тук Величко Велев идваше всека неделя и проповядва. И някакъв курс вършили по някаква система там, не знам, нали, има разни системи там да... И вика, като завършиха, завършихме, вика, това курс, и целият народ вика, давай ни диплом. И диплом. Ми, нали завършихме курса? Давай ни диплом и да ставаме пастир. Ма чакай, бе, какви пастири, бе? Това е само един курс, да имате представа. Това е положението. И ето сега, вие ни мразите, ви мразите, но резултата е такъв. Ето, това е Горно Камарци. Идете и вижте какво става това. А долно се мое аз да Моля? Да изпрати Божество. Долно Камарци да, да се отвори салон, да се събират тия неверници, защото те са много Ама, дава кмета салона там на читалището. Направихме такава евангелизация. Ни един човек не даде в село. Дойдоха ромите от горското там. Нали има горско и с сваля търва нещо. Те дойдоха. От селето не даде един. А в Стъргил, отидахме в Стъргил, те нямат там и дадаха един ресторант, една кръчма. Дойде цялото село, напълни се цялото село. Дойдоха на пълни къде, такава цяло, пълни кърчвата, Камарци, нема. И там ги кана, викаме, лате да чуете нещо. Какво да правим? И ние викаме, страшно съживление идва в България. Няма. Страшно отстъпление. Като говореше за тия сестри, дето свещеника им говори, па те, ти знаеш, те си пак разговарят с починалите, пак си баят. Но преди време там ми се даде едно-две изречения. При някои сестри евиното любопитство води до непослушание, а непослушанието до кръворачно упорство. Точка. Евиното любопитство, любопитството на Ева. Може да не послушаме. Може да кажа, да ви дай да ви, може ли пък да говоря умрели. Тези дай да видим, какво ще видим. Но аз не ви завърших разговора с Пламен. Да. И Пламен много го харесва това проповедник от троните, много е доволен. И накрая... Чао. И накрая... Казва, бе, знаеш какво стана? Какво стана? А ме вика, той е проповедник, който е ходил там на бакъра на фабрика и не знам къде. Седнах ме вика там, свърши службата, вика Пламене, аз всека нощ си говоря, вика с баща. Говори? С баща си. Пламен му казал, що не си говорите през деня, ами нощно не е сигурно. Ами защото вика, той е умрел. Ма как си говорят баща си, бе, ти си проповедник, бе. А той ми казва какво да проповядвам и какво да говоря ми. Баща ми, бе.
Аз си говоря, призовавам, но тата е лата, а вече да си говорим. Не може. Може да го съруваш, на съд може. Обаче той не е дошъл. Сестра Райна ме пита, брат Петре, обрените като сарувам майка ми, дошла ли от този свят? А викам, ти Стоил саруваш ли го? Стоил беше в Америка си. Ами викам, много често го сарува. Е, Стоил дозели от Америка до легло. Е, не е дошъл. Е, ми така и със съня. Дава, ти си съня за майка ти, нещо. Господ иска да ти каже нещо. Ама тя не е дошла от този свят. Нито баща ти е дошъл от този свят. Както и Стоил не е дошъл от Америка, а го саруваш. Бог проектира тия, или Святия Дух проектира тия сънища. Ели пък врага ги проектира. Ако иска да те плаши нещо, нали, зависи на какъв дух. И добре, сега ще се молим и друг кажи, брат. В такъв случай, като спи човек, Господ даде такъв пример интересен, по време на сън може да се моли. И тогава се разкрива от кого е това, дето се е явява. Да. Няма страшно да се опитваме, да се молим и по време на сън. Когато човек е настроен да се моли, когато има такава опитност, е в състояние и на сън да се помоли. И тогава се разкрива истината, от кого е съня. Така че имаме път до свободата. Да не се плашим. Да не се плашим. Или нападения, или газене, или страхове. Душение също. Дали, или различни внушения, защото те идват тия внушения. Да. Молеше се, Господи, а Господ не може да ни плаши. Да. Сега ще умреш, утре ще умреш, това не може Господ да му каже. Ето, също така. Господ не е лъжец, защото сега ще умреш, а ти не умреш на другия ден. И какво значи? И кой ти е говорил? Ми лъжеца, бащата на лъжата. И повече не го слушаш. Очевидно на Исус, махни се от мен. Не искам да те слушам. Противи се. Така че, чуваш ли ми, Цвети? Противи се. Прости. Да. А? Чувам, тя и майка. Души ме, ще му души край, лошо ми става. В името на Исус, махай се от мен. Сърцебиене, а той е сърцебиене. Даваш му възможност. Е, да, разбира се. Но вече намаляха. Онзи ден обаче беше много, много тежко. Събота беше много зле. Събота беше само за нас и на работа. Не мога да работя, не мога да мисля нищо извън. Какво нападение страшно. Но имайте предвид, че ние много често го отваряме вратичка. А, да. Това е причината. Когато той се промъква. Може да ни плаче или нещо друго. За молитва. Моите племеницата, която има детенце, Елена, младенец, дето говорихме с ниския хемоглобин, а другата пък, която е, може би, подобно на Цвети, в даден момент вярващо е детето, тя е абитуриентка, завърши тази година, и дето я прилъгаха да ходи да учи някъде Москва или кой знае къде, по някакви руски университети, самичка, мислейки си, че се спаси така от хора, които я използват тук. Но много силни нападения дори стига до мисъл за самоубийство. Ето това е целта на тези въпроси. Да. Да ги докара до... Да. Края и после няма да имам проблем. Напротив, тогава ще почнат проблеми. Как? Като говорихме за баяне, аз не зная, бил съм малък, като са ми разказвали, че като съм още бил бебенце, една от прабабите ми слагала на четирите ъгла, пустила пет, някакво одялце или нещо, кой ме слага, да много съм плачал, може би заради колики, нямам представа какво е било. И четирите ъгъла слагала по една свещ на одялцето и ходила около мен и казвала ми името, казвала Тошко и нещо друго правила. И едната баба вика, ами тя баеше нещо.
Може би е добре, аз съм се отричал от наследствени грехове, но не знае, може би... Ако е било баяне, Господи, ти знаеш, баяне, да. Отричам се от това баяне. Амин. Ако е било. Да. Защото може да, е, да се е молил на жена. Да, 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 може да, да се е молил. Да обикалял около теб и да се да молил. Тия да. Четири свещи. Свещи е сега, не знам. Но... Ами отричаме се от тия баяници, защото си има... има... Аз го изявявам, защото как обича тъмните неща и да е скрито нещо, да не се знае. Затова искам да го съобща, да се изяви. Да, да се, да се разкрие. И да е разкрито, да. Защото което се разкрие през светлината, то, то вече е осветено. Няма сила. И ако имате такива опитности или... грехове, да сте ходили при гледачки, врачки, екстрасенски, изповядайте ги, за да се махнат тия дявола. Ходили сме, ходили сте на екстрасенски. Та всичко, всичко, що ме това викам, всичко, що има лукаво, сме минали. Разкажи за тая Диана Мечкова, която е писала книга. Значи срещнах в... Кой? Значи нека да тук в района е в... Къде? Диана Мечкова. Разкажи, разкажи на брат Петър да чуя за нея. Как се опитвала да ви лекува това? Една госпожа, тази книга, която брат Димитър я преглежда, да. Тя външно е с икона на Света Богородица и младенец. Да. Обаче вътрешно писала за енергии, писала какви ли не там за апаратура, направила една голяма група от снимки от по-задните страници, които баща ми беше фотограф-любител, но така много неща можеше и знаеше, защото и аз имам известна представа. По тях има петна по тия снимки, обаче това са, това са петна по изработката на, на снимката, а не енергийно заснемата. Но тя е написала там, че има ето тук какви енергии се образуват, енергийни такива кълбета и други подобни неща. Аз преглеждах, как че преглеждах внимателно, но мисълта ми е, че тази, нека Марианка да, да я разкаже за, за тази госпожа, защото тя продължава. Тие книги аз ги виждам по книжарници. Огромен брой. Как се казва та писател? Диана Мечкова. Коя? Мечкова? Диана Мечкова, да. Вие там от Були на Ливада представиха, те хората я видяха. Диана Мечкова. Аз мисля, че... Ние сме ходили и там, че съм водила, да, че 2006 ли почетахме там изследването. На някакъв апарат, катани ми беше, не знам какъв беше, това е било преди 10 години. И да, ние не прочетахме в изследването за енергия. Значи, и в самото изследване енергия. Като, като изследване на лист, на който е написано какво е измерено. И отпазваш ли го? А, ничо, отпазваш. Ама не бе, то е свидетелство просто за какво става дума. Аз защо не го взе, аз не смея да го държа повече. Парливо, бе, това 10 години си видимо. 10 години става енергия на игра. Ех, те хората видяха, вие представите. Абе, като те. Чуете енергия, бягайте. Да, на Булина Ливада вие представите тая книга, която сме видяли. Енергии, бягайте, спасяваме. Високо напрежение. Калин Янакиев миналия понеделник само за енергии говори за тая книга. Де. Кой? Коя? Добре, не, да, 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 то е съвсем различно нещо. Значи, там, говорим за представянето на тая книга, Паладника, да, която е. Свети Григорий Палама се е занимавал и е убеждавал хората за това, че енергиите са при Господ. Светлината и енергията е при Господ. Но в, в гръцки енергия означава действие. При нас енергия е известно, че е способност по-скоро, отколкото действие. Нали, самото. Но, но той е еквивалент. Ние знаем, че след като има способността, в следващия момент може тази способност да се прояви. Така, може да стане действие. Панчо! Стига си роял с тия. Не се чува на око. Чуби, чуби, много и много. Той, той, на него не му пречи, защото не го чува.
Сашките е тук и всичко... Така, бягайте от тия енергии. Бягаме сега. Спасявайте се. Да, Мечкова, мисля, че е същата. Мартин Димитров ми даде, подари ми една книга. Да, вие на Бунина Ривада я представихте, да. Най-плодовитата... Да, да. Енерготерапевт. Такава, не, писателка да, на книги с религиозно съдържание. Най-плодовит, написала била много книги. А вика, Мартин е четирия такти. Вели съм я чел, подариха ми я там в Народно събрание. Що ми е дошло на мене? И да я видиш. Еми аз само ще виждам такива. Почнах да чета вътре, подигравки, не подигравки, ама още като я отворих така и казва, Йосиф като научи, че Мария е бременна, побесня. Е, вика, може да четеш повече тия работа. Направо го гори. Йосиф побеснява. Може това се говори за свети Йосиф? Може да... Какво пише там? Намисли тайно да я напусне. Нещо каза ли на нея? Каза ли? Обиди ли я? Мене я обиди, това не е верно, това се лъжи. И пише, работи, парчащи работи, му каза, бе, Мартине, не ги разнасяйте из Народното събрание тия бухлуци, бе, кажете, че тая фалшива. Фалшива християнка. Тя се прави на християнка. Тази е написала на своите книги, книгите, които лекуват. А, книгите, които лекуват, е. Добре. Светели да и още една цвета. Светели не ще се Светелините, какво ще правите светелини? Говорихме си така, нали, брат Иво не си ги записвал тия разговори, или? А, всичко е записано. После ще ги редактирам. Да, ще ги редактирам. Аз ще ги нападисам някой. Може ли аз да предложа някой да послава към Бога? За това наистина, че това е брат, ние сме това деца, най-малки, който си премина, ти знаеш. Но този втория, който е след мене, той се среде инсулт и почти говор няма, стъката, невалидна количка, не знам какво. Чудо трябва да направи, за да извика към Бога, за това, защото много години стоям. Много години съм го говорила, благовествали, сина ми и той. Изричал е страшните ми против Бога, последствие нещо така започна да тихо да вика, но сега просто е възнадежно по човешки. А той е в Стъргил ли беше? Не, той е в Люлин, тук живее. А, тук живее. И съпругата му погледа слъгата, която е кротка, покорна, смирена, докато той буен и така нататък. Но Бог да покаже милост, защото аз така се моля, Боже, не взимай нито един от моите близки, докато да се покажа. Така че, значи брат ми Иван, той се покаже с нака ми, сестра ми се още така се лъкатуши, там нещата са много комплексни. Но аз знам, че Бог чува молитвите ни, защото аз добре отражай сърце. Да, така е, и да бъде милостив към всички наши близки, защото е страшно, а Господ идва скоро. Идва и става. Понеже не искат да послушат, като им говориме, Бог допуска тия шамари. Закот Цветанов, го знаеш? Да. Закот Цветанов. Той също е закъсал, Бог е милостив. Молихме се два пъти за него. И днес идва дъщеря у дома и казва, много по-добре отиде си на село. Али той тук е ходил на химиотерапия. Вика, нищо не му вредат химиотерапията. Аз си казах, случая с този брат Георги разказа за един, който имал възможност. Тия химиотерапии почва да ги чувства, както моята племеница е почувствала, те си направи само една лъчетера. И като почава да повръчка, не може да се удържи. И казал, до тук. И той е наш сънародник, отива във Франция да
една консултация и французите му казват никакви химиотерапии. Спираш ги и сега си жив човек. А тук нашите давай, още някои. Защото получавам пари от касата. За съжаление. Добре, така че се молим за твоите роди, за Стоян, за целият ти дом и род, за нашите родове, нали, днес това уче неговия пък внук и два. Има нещо психично, разстройство, някакви страхове, молихме се за него, но те нямат представа. Викам, да не сте викали до кога, ми дам, е какво, дама пика, какво то? Еми дама пика е един демон, не, тя е една жена, ама никаква жена не е, вика. Това е демон. И младежите вика, дама пика да им помага да спечелят от тотото и от не знам какво си. Нема да спечелите, че загубите, кажи брат. Сина ми онзи ден... Моля? Синът ми на 8 години, онзи ден приятелите на село, айде да викаме духа на Чарли Чаплин, много е забавно. Айде, ето вижте какво става. Обаче аз бях, аз съм Чарли Чаплин. Никакво не се преди това. Господи, опази децата на България. Еми, ако има вероучение, няма да е така. Нали, се предупреждават децата, това е страшна работа, не дейте си игра с огъня. С брат Васко заварваме децата в съблекалнята, на кръг че седнали няколко деца и въртят една писалка нещо с нея. Да. И като взехме да им задаваме въпросите, те се дръпнаха и да им говорим, че се занимават с духове и такива неща, че е лошо нещо. Едно от тях, вероятно то ги е карало, се завъртя, не може да погледне в очите, обаче така е една физиономия направи, дръпна се настрани и стана ясно, че вероятно това е причината за това. Останалите деца, слава Богу, се почувстваха гузни и казаха, не, няма да се занимавам с това. Така. Не се знае. За Йордан. За родините ни, за Ран Патриков. За Петя, може да стои очното налягане. Какво? За окото, за очното налягане. О, очното налягане на Петя, очното налягане. Господи, до косне. Господи, слава да бъде името ти. Ето, ние си разговаряме тук помежду си и вярваме, че ти ни чуваш. Вярваме, че сме в Твоето общение, защото си ни обещал, че където двама и трима се съберат Твоето име и Ти си посред тях и посред нас. Ти чу нуждите на Твоя народ. Чу притеснението ни, Господи, че децата на България се учат на окултизъм и закъсват, и са натоварени, и после пищат. И ето, чуваме и виждаме, че се занимават някои с баяне и така натоварват хората с нечестиви духове, окултни духове, които после ги тормозят, мачкат, плашат. Ние те молим за сестра Цветелина, Господи, предстои пътуване. Ние те молим да бъдеш с нея в това пътуване, да я пазиш против ангелите си. Да я ръководят, да я помагат, да я успокояват. Молим ти за баща и брат Йордан. Господи, помилвай го, краката му, ръцете му, говора му възстанови. Молим ти за мир в твоя дом. Молим ти за другата им дъщеря. Господи, където и да я пази, а пролира я срещу силите на тъмнината. Мир и радост дай в твоя дом, Господи. Ето те изповяда, като са ходили при екстрасенци, при фалшиви християни. И тая фалшива проповедничка и лечителка, молим ти да я разобличиш. Да я изобличиш така, че да престане да лъже народа. Господи, изобличи я, прати ангела си да я смъмре и да я преобърне, да се обърне и да стане истинска християнка. Господи, молим те за тая сестра. Лилиана. Сестра Лилиана, я боли крака. Краката и кръста, и бата крака и кръста. Бата крака. При умора го направих това на себе. Господи, измени се за нея, и аз съм заправил от миналата година си ципах здравето. Господи, прости. Дяволе, бяга от кръста на сестра Лилиана, махи се от колената, от краката.
Имито на Исус напускай, болезни душе, молим те Исусе, ти си мощен и силен да изпълниш с присъствието си и да я освободиш от това предпоморяване на тялото. Господи, помилвай я, каквото сестра Лиляна ти е съгрешила, прости греховете, очисти от всякъде. Алилуя и целия Господи, сила да изпълни с тялото си. Молим те и за празни светлини на Господи, помилвай я, защити я, пази от атаките на лукавия, освети дома и Господи, молим те за майка й, Господи, ти знаеш, че тя страда с колената, докосни се до колената и цели и премахни болките, докосни се до сестра светлини и цели я съвършено и най-съвършен мир, Господи, дай да спи спокойно. Моята, ако има нищо мнение, да посочи го, което не си околно, което е верност пред очите ти, да бъде изхвърлено от нейния дом. Господи, помилвай я, молим те, Господи, за сестра Цонка и нейния дом. Господи, ние сме от един род, ние те молим за Стоян, който е в окаяно състояние. Трети инсулт, Господи, смили се за него. Откри му се на сън в нощно видение. Смили се за него, Господи, и помилвай го. Мощен и силен си да го върнеш назад и да го изцелиш. Аз съм свидетел на изцелени хора от инсулт. Сестра Кетик беше напълно парализирана и ти я възстанови. Тя жива още 10 години, жива и здрава. Молим те, Господи, за Стоян. Благодарим ти за Иван, че той се обърнал заедно с дома си и съпругата си. Господи, бъди с тях и ръководи ги. Молим ти за Иванка, Господи, смили се, помилвай я, Петър благослови, Слави благослови, помилвай ги, привлечи ги към себе си. Моля ти и за моите роднини, за Захария. Господи, благодарим ти, че е получил подобрение и си заминал на село, но те молим да го очистиш, да изгориш раковото образование. Господи, да спрат химиотерапията и той да се върне от смърт в живот. Благослови внука му, Господи, Любослав, и опази го от лукавия, опази го от демоничните сили. Ето те са викали, дама, пикай, заримали. Ние те молиме, Господи, да го очисти съвършено това момче, 17 годишен младеж, и той да дава акъл и на приятелите си да не се занимават с тия мерзости, с тия окултни практики. Господи, виждаш, ето и брат Патриков разказва за тия дечица. Намират се по училищата и ги заблуждават и ги лъжат и така децата се натоварват и пищат и после родители се чудат защо плачат децата им. Милост за Теодор, на брат Антонио и сестра Елия, детенцето им. 8 години го чакаха това дете и ти им го даде. Господи, благодарим ти за този подарък, но сега го атакува лукавия и той пищи и плаче. Не допускай да се набъркват баячи. Господи, ако има човек, който кълне това дете или върши нещо, или магиосничество върху този дом, разруши ги, върни ги на главата му, Господи. Алилуя, слава да бъде нивите. Мир дай в този дом и това детенце, Господи. Аз съм му кръстник. Защити го, запази го, Теодор, Господи, от бесовете и от демоните. Сине Давидо, смили се за нас. Молим те за този брат, който е болен от на панкреаса. Господи, невъзможното за човеците е възможно за Тебе, защото за Тебе всичко е възможно. Господи, моя баща имаше рак на панкреаса и Ти го изцери, но не можахме да опазим и изцерението. Молим те, Господи, сега изцери и този човек. Ето баща ми стана и свидетелства. Дойдоха двама ангели и ми казаха, стани ти си изцерен. Господи, така те молим и за този човек да докоснеш панкреаса и да изгориш образованието, да очистиш запушените канали и той да започне да се храни нормално. Господи, помилвай го, слава Тебе, молим те за брат Василий, сестра Цветка и за синовете им.
Господи, молим те за Иво, освободи го от цигарите, освободи го от алкохола. Освободи го, Господи, слава да бъде ними. Мощен и силен си да го разбереш и да го освободиш и да направиш, да се погноси от цигарите, да се погноси от алкохола. Развържи го, освободи го, пусни го на свобода, Господи. Сега те молим и за Петя, има проблем с очите. Очното налягане е повишено. Не знаеме, Господи. Ето и аз минах, когато бех отровен. Беше записано в каратона ми необяснимо повишаване на разширяване на кръвоносните съдове на очите и повишаване на налягане. Необяснимо! И сега ти благодаря, че от тогава минаха може би 40 години и ето очите ми са живи и здрави. Господи, молим те, ти си същия вчера и днеска. Докосни се до очите на Петя. Докосни се, Души святи. Премахни това очно налягане, което е по-високо. Нормализирай, Господи, кръвоносните съдове да бъдат нормални. Господи, благослови окото й. И цели и крака й, дай съвършено и целее на Петя. Мир дай в душата и здраве на костите й. Привлечи я към себе си. Говори на сън в нощно видение. Господи, помилвай я, слава Тебе, благодариме Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Сега Те молим и за нашите поплът роднини. Роднините на бащите ни. Роднините на майките ни. Привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващи. Алилуя, слава да бъде името Ти. Привличай ги и спасявай ги, Господи, записвай имената им в небесната книга на живота. Господи, прибавяй ги към себе си. Молиме Те и за Латит, развържи го, Той е дух на гняв, на клетви. Господи, ние сме наясно, че Той идва заради хляба и рибата и че го мързи да работи. Ние Те молим и Той човек да го притиснеш, да му намериш подходяща работа, за да може и жена му да бъде съвършенно и царена и освободена. Нямаме нищо против, че това е са роми или цигани или каквито и ще да са, защото днеска прочетахме в Твоето Слово, което е написал Твоя свят апостол Павел. Няма елин, няма юдейн, всички са едно в Христа Исуса. Благодарим Ти, Господи, славим Те и Те величаем за това Слово и за това насърчение, което ни даваш чрез това Слово. Нека думите на Божието Слово да се запечатват в сърцата ни. Амин. И ние да се държиме за Твоето Слово. Господи, пази ни. Молим Те за тия, които пътуват по пътищата. Господи, там където се бъди с тях. Молим Те, Господи, и за Норчето, която е при баба си, и баба е много зле, и чичо е зле. Употреби я тия души да бъдат спасени. Амин. Баба и Марийка да бъде спасена. Амин. Тя е склонна да вярва, но не иска да се моли. Господи, откри се на сън и в нощно видение. И моля Ти тази жена да повярва, за да бъде спасена живота й, защото е на 84 години. И майка й, и снаха й, която е медицинско лице, казва, чудо е, че тази жена е жива. Всички органи и системи са повредени, а тя е жива. И Ти я държи, за да се покая, да спаси душата й. Господи, благослови Мария и помогни да се свести, да се опомни, да извика цялата си душа, за да спасиш душата й. Господи, благослови всички наши брата, сестри, които имат болни, роднини, баби, дядовци, бащи, майки, чичовци, войчовци, болни. Господи, употребявай ни за техното спасение на душите им, а и царение на телата им. Благодарим Те и молим Те за брат Пламен. Нещо са открили в неговото заболяване, едно на 100 или на 1000, но и това едно на 100 го унищожи и го махни от кръвта му, Господи. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое,
да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разумът за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има края. И Духа Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има видение, откровение. На цвет искам да ти кажа за това пътуване. Веднъж ме поканиха в едно село, не си спомням името, до Ябълница беше там. И аз имах едно видение, че едни демони има като слонове, грамадни, бесове. И се оплаших, нали, поканиха ме в това село. И тръгвам и се мола. И казвам, Господи, опази ме от тия бесове, от тия демони, покри ме! И чувам, стига си хленчил, кога не си бил покрит? Кога не си? И като отидах там, баби, лели, всичко се занимава с окултизъм. Баят, викат духове, а те им казах, викам, събрали се тук песовете от целия район. Обаче, Господ те и с тебе, не бой се, качва се на самолета, покрита си. И аз искам да кажа на цвете нещо, за да е спокоен едно свидетелство. Дъщеря ми за първ път пътува с самолет, 30 часа поред. Аз бях абсолютно уверена, че Господ ще е пази. И с една молитва Господ е опази. И то пътува с такова заболяване, което е абсолютно забранено и противоположно това състояние да пътува. Аз не го знаех тогава, но вярвам твърдо, че Господ ще е опази. И слава на Бога, той праса ще е опази. Така че не само вярвам. Не бой се. Добре, казвайте, ако има видение. За другата светелина. Светелина, за тебе има нещо. Друг. Знам как те атакува, какво прави там нечисти сили при тебе, но чувам. Противете му се и той ще бяга от вас. Ти му се против. Нощно време, ако има нещо, ако се появи, махай се в името, нямаш право над моя живот.
Аз съм Божия чад. Всички се борят, аз не стих, че ти дам. Но вярвайте, че сте деца на Бога. Не се плашете от това, че сте сгрешили, че сте грешници. Това Бог дойде за грешници. Ако вярвате, че Исус е умрал за теб и за мене, щом се появи такъв нечестивец, махай се в името на Исус. Махай се от живота ви. И той трябва да бяга, противете му се и той ще бяга. Това е обещание, това е Слово Божие. Казвам ви това за покойния брат Иван Бабулев. Вика, аз не му се противявам, му казвам. Дяволе, нали знаеш какво пише в Яков 4:7? Айде! Яков 4:7. Това е покаяние. Противете му се и той ще бяга. За Теодор. Една дърводелска стега, ти ги знаеш. Да, така и да, тук е. И просто едната черва се неподвижна и тая, която подвижна, сега се движи нагоре, нагоре-долу, сама. Един от двамата се съмнява. Ели, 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 Антони. Един от два не са, нали, един. Надолу, нагоре, ту, вярва, ту, не вярва, ту, вярва. Добре, друг, има ли нещо? Панчо, имаш ли някой видео? Да, имам. А, имаш? Айде. Така, за нечестиви духове виждат различни видове маски такива. Значи духовете приемат някакви маски и се представят за светли ангел. Така пише, ако Сатана се представя за светъл ангел, колко повече неговите служители. За фалшивата служителка един мъж в бяло държи бяло копие. Има опасност за тая фалшива, защото това не е играчка. Страшно нещо е да си изопачава Словото на, Бог, на живия Бог. А тя го изопачава и пише какво се иска. За цветелина. Коя цветелина? Виждам, не. Да не. Виждам една маргаритка. Еми трябва да благоухаеш, да светиш и да благоухаеш. За Стоян. Виждам един войник в зелена униформа, без оръжие, с шапка зелена, с зелена униформа. Без оръжие, войник. Ами добре е да сме войници на Бога, да повярва, дай Боже да повярвам и да бихнем. За Теодор, гори огън в кръг, Теодор, е така, само като черта, е така, в кръг гори огън. Имаше един филм за тия, как се казват, шамани. На времето съм го гледал този филм. Ученик, шаман, отива в планината на една поляна и учителя му напалва огън в кръг. И той трябва да седи там в този огън и го оставя. И започват да идват различни зверове. Ма това не са зверове, а са духове. Или различни животни. Така им идва некое зайче, или той да мине през огъня и да го погали. Или нещо друго. Той му казва, ще седиш тук и няма да мръдне. Вълци, не знам какви, тигри, а това са все духове. Това е да не би те нещо с някакъв шаманизъм там да заплетат детето. Не знам. Така ми се набива този пример с този дойдоха, след това пак жени, па не знам какви, па той трябва да стои на шамана на изкушенията и след това го повежда този дух и почва да прави чудеси. Така че и сатанистите минават през изпитава. Колко паче ние християните? Като идват съвладни, трябва да устоим на съвладни. Оня шаман трябва да устоим на съвладни, за да може да е служител на лукави. За Иво мъж с народна носия облечен, с калпак на глава. С калпак, вашия Иво. Играл ли е ганкиното, там или тия? Да е участвал в някаква такава, как се казва тия? Танцови. Танцови групи, да.
Не, не. Е, това е нещо символично. Но не е лошо, това е добро нещо, нали? А тоя калпак, нещо, главата трябва да, да хвърли калпак. Той е калпак такъв като на овчарите. На овчарите, да. Петя, да бъде послушна. Защо ми го кажеш? Това го знаете, нали? Съня, има идея. Как е, брат Христо, има нещо за Петя? Съня, само за Петя се, поне се стих. Значи, нали, онзи ден в събота се даде така. Хикс. Я се чудя, буква ли е, цифра ли е. Сега дава се пак, обаче още един хикс. Два хикса, ама един изчезва, да се разбера, че е всъщност като 20 век. Значи, това е десетка. А хикс това е десетка, е десетка това да. Това е десетка, не знам. Така. От кога е болна те? От колко години? Ми, вече 11 години. Да, сега ще стана 12. Ама това защо така ще се дава? Като мога да се напише 10 или, нали, така, божара. Може да е някакъв месец, защото, нали, месец ти напиша. Да, може да е. Не знам. Не знам. Казвай, Пачо, на там. За латин един войник с автомат. Но не стреля. Ами и да стреля, неговите стрелби нищо не струват. Няма, това е. Трябва да се промени, да се покая, иска да се покая. Покай се, смири се. Дайте ми пари, ще се покая. Така ли трябва да? Да. Между другото, Томи ми е казвал. Томи ми е казвал, че като идва при нас, ние му даваме някакви пари. И той го видял, пътува след това във влака. Той си пътува за Долна баня, а Томи е във влака и го вижда, че вземал бирата и си кърка. Оти си пие във бирата и ние му даваме да си пива, да си стигне да... Ами, за да работи днеска той трябва да изкара 20-30 лева 8 часа. А като дойде и се скара него от мен и ние му даваме по 5 лева, по 10 и в другата църква иде още 5-10, той ще изкара 30 лева и няма 8 часа, какво ще блъска. Да. И той се е свикнал така. И така. Знаеш ли какво ми е в момента? Моля? От вчера ми биде яде с жена си, няма да пари да е бъде. Къде кого е срещнал и по улиците съм го срещал. И няма, няма пари да се прибере вкъщи и разни... А как дойде? Откъде нам е пари да дойде? И носи чанти с разни неща. Абе дават му, хората го съжаляват. То е писано. Проси ли ти дай, но с разум. С разум. Е писано, че и праведният няма да проси. Да, кажа. За латин ми дойде нещо. Търси бала ми. Латин търси бала ми. Обикаля по църквите и търси бала ми. Нора. Я виждам в дълга бяла рокля с воал с открито лице. Ами, а бяла ли? Бяла, бяла като булченка. Праведните дела на светиите. Тя не и се ходеше. И обади ми се по телефона вчера ли оня ден. Трябва да отида при баба. Баба ми каза, ела да те видя, защото утре дори не мога да си замина. Викам, не ти се ходи, ама взимай влака и заминай. Това ти е баба. Утре ще си спомниш, тя ще си премине и сега е доволна, че е при нея. Вика, разбираме се, говориме си, молиме се. Е, тя не разбира, не знае словото и дала там едно нареждане, ама да не кажете, ще ми се разсърди после. Да изплеве градината. И аз вика, плева цял ден в жегата ми напича, прави градината и тя лека по лека излезе и се навежда и тя да плеви. Бе, бабо, ще паднеш, бе, не можеш. Еми и аз искам. Благодарна. Ето, тия неща не ни се работи да помогнем на баба си, на дядо си, на чичо си, на брат си, на моя там братовчет, ама трябва да го направим. Защото точно тия са, това е белия висон на църквата. Трябва да го направим. Бог да я благослови, да даде сили там, защото тя пък има проблеми с Чичо. И Чичо и всека вечер е пиян. Всека вечер е пиян и се кара с майка си
тормози, тя застава пред него да я защищава и после имам проблеми, вика, нападение и тя с тия работи с... Но това е, такива са хората, какво да ги направим? На тоя чичо му пияница, на воля сина му пуши цигари, на тоя и трябва да се молим и за тия хора. И трябва да се молим. А трябва и да вършиме неща, които, нали, Бог да я благослови, да не се възгордее, за това, че тя много често ходи при баба си, прескача там, гриви се, чисти, пере, готви, каквото и тя баба и казва, баба ми казва, това служи, това служи, аз не мога да готвам, а то стане манджа, като тя казва какво да прави. Така че следвайте примера на такива хора. Не това, което ни е приятно да отидеме, а това, което не ни е приятно, но е полезно. Бог да я благослови за това. И да й даде съвършено здраве и съвършен мир. И да се молим за баба и Марийка от сърце. И аз си казвам, кажи, от сърце да извика, Господи помилвай. Ма си се мола по моему, нема по моему. Господи помилвай. И по мирния договор са минали там, нали, едно по едно, едно по едно, това си има също голямо значение. Да си изпаваш по мирния договор. Какво си каза тук за латин? Но това и не го интересува. Добре. В момента така видението се разви един мъж в черен костюм до нея. Е, това, чичуй. Чичуй, там е тормоза. И Бог да го помил. И той е душичка. Във всека вечер е пиян. И тормози майка си. И за Йонка един танк я затисна до раменете. Който има да връзка с Йонка, да й каже, защото тя вече е уредила сватбата с тоя осам. Купили са роклата, резервиране, апартамент, па ресторанта. А ето аз сънувах сън, че той е един от организаторите на тия, които ограбват християните. Той е един от организаторите. И аз им го казах по-натам, не знам. Нали, имах един сън първо за Йонка, че е умряла и е там пред Плиска в един такъв ковчег, затрупана с цветя, вижда само лицето, умряла. Втория сън беше, че я виждам пак на същото место и тя изведнъж пада. Пада на земята, обаче като падна цялата почерня и аз се затичах, защото бех по-далече. Затичах се до нея и когато стигнах до нея, от земята израсна един е такъв голем варел. А тя е долу и варела е израсна отгоре на 2 метри и половина и аз не мога да й помогна. И затова казвам и на Роси, и на Йонка, не мога да ви помогна. Един път ви е казал, втори, трети, четвърти, по-натам, не може. Вие, я видяхте Ала, нали? Донесе детенцето да се, да го кръщава врат. Тая Ала дойде у нас с нейния годеник и ми носи поканата. И в момента, когато поемам поканата, аз чувам, не благоволявам в този брак. И аз им казвам на двамата. Господ казва, не благо, обичате ли се да обичаме се? Много се обичам. Ма защо, Господи, не благоволяваш? Какво става? И ми минава мисъл, явно от Святия Духът. А викам ти, а на другия ден е сватба. А бе ти викам да не би да си неразположена сега и ще отидеш да се венчаваш. Еми да. Ами кажи му на пастера да отложи за другата седмица. И тя отива и му казва, абе така и така казва брат Петър Велев. Брат Петър Велев говори бабини деветинини. Бабини деветинини. Ожениха се, направиха сватба и аз ходих на тази сватба. Напиха се на сватбата, извадиха пистолет и почнаха да стрелят в ресторанта. И викам, това християни ли са тия хора? Християни ли са тия хора? Бъдат пистоли, бам, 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 вътре е такова остава. Бог не благо. Един месец живяха и се разведоха. Един месец. Обаче тя забременя, роди го сега това детенце, да е живо и здраво. Михаил, нали, го
кръсти брат Количев, обаче си разбива живота. Ето това е. Йонка върви по същия път. По същия. Тя си е решила... Нещо ми идва още. Любовта и емоционална, не духовна. Не знам, Пачо. Емоционална ли е, каква е, но ще закъса според това, което вижда. Добре, по-натам. Има ли друго нещо? Нема. Ами, да завършим. Да, чакай. Йонка, аз смятам, като събота тази Виолета ми каза, за Йонка, като говориш, Виолета, че е питала, че я питала за... И Йонка е казала, аз не съм се женила никога. Ох, тази... Русица? Та, не, тази бе Ала. Ала. Ала е казала на Виолета, аз не съм се женила. Не се е женила? Да, викам, аз знам, че... Е, аз бех на сватбата и тия сватбата гърмеха там да ѝ казва, кой още раз беше. Еми, може ли идва на църква и лъжи си, а не се е женила? Абе, глупо. Може за нея да не е женила? Всичко е отмърно. Да, да, да. Може да не е женила, па за нея това. Има разни хора. Да не го признава това за... Е, как ще го признава, бе? В църква я бе чака. Пастира, аз годих на сватбата в църквата. Пастира пита, имаш ли това човек? Ти взимаш ли тази жена? Обещаваш ли пред Бога? Ще гриш в имане, в немане, болести, здраве? Обещавам, обещавам. Какво е? И оттам в ресторанта. И в ресторанта си напиха, почава да гърмат. Никога не съм се женила. Еми... Е, за това проблеми, после защо? А, не, после проблеми. И кай в църква никак. Еми, това е лъжа. Уважаем, аз да я срещнеш и кажа къде е така. После защо ли са проблеми? Е, такива хора мога да те вкарам в затвора, ще кажа това, а Петър Велев лъжи, сега нема. На коя сватба бил? Аз съм бил там на сватбата. На коя сватба бил? Той пастир беше с една прадичка, много елегантна. Това, което във всяка църква го прави. Взимаш ли тази жена, взимай, обещаваш ли, обещавам. Ти взимаш ли той мъж, обещавам, обещавам. Събираме и се читаваме, от днеска вие сте мъж и жена. Е, никога не съм се женил. Добре. Брат Пешо, само да попитам. Моя мъж, един християнин от Буково, му е дал, Тодор един, той идвал къде искаш да пее, му е дал 7 лешници и ги върза да ги държи под възглавни, за тази да ги видя кой ги даде. Да не е... Какви са тия работи, дали християнин? Той ми казал да ги дам за един негов приятел, че нямам, не можел да спи, годи го преди него. Не можел да спи, за да го дадам сън. Ами пак е, вися, аз съм чувал за тия кестени. Че ако спиш на кестени, ще спи спокойно. Кестени. Тото е имало някаква радиация. Ама това го проповядва този Петър Димков. Той е негови са тия лешници, кестени, други синисти и под главата и няма да стане. Господ го благославя. Ние сме с сестра Минка беше, тето не беше спала 14 години. Всичките тия на Димков вика за сън съм ги употребял. Излизам вънка, измързвам, нали, цялата вънка, излизам само по един чершав съм се убил. След това влизам, натрупвам се с 2-3 одяла да се затопва. Нема, не спа. Други номера, поливания, заливания, нищо не става. И ние само се помолихме, ама аз не знаех за нея. Тя ми казва, помолете се за мен, аз не мога да спа. И викам, тя сигурно нещо има смущение в съня. И се помолихме, Господи, дай на сестра Минка мирен и здравословен сън. И ме среща на другия ден там, на Бачо Киро. Брат Петре, страминка, спи. Как ще спиш, бе? Ти си толкова духовен човек. Ама не бе спа като агънце, бе. Абе, аз 14 години не съм спалал. Нито лешниците, нито тия кестените и помогнах. Нищо не помогна. Помогна молитвата. Господ помогна. Така че кажи му на твоя приятел, вместо да спиш на лешници, ела да се помолим за теб. Доведи го тука да се помолим. По-добре. Молитва и четене на Словото. Като не ви се спи, отваряте Библията и четете. Цяла нощ и се доспите.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Господи, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи, Господ да бъде с нас. Утре.